Робърт Джордан, Великият лов. Тази книга се посвещава на всички, които ми се притекоха на помощ, когато Бог вървеше по водата и истинското око на света премина над моя дом. Робърт Джордан, Чарлстън, Южна Каролина, февруари 1990 г. И ще се случи така, че съграденото от хорски ръце да се разтърси, а сянката да легне над шарката на века и тъмния отново да простре ръка над човешкия свят жени ще заплачат и мъже ще заридаят, когато земните народи бъдат раздрани като стара дрипа. Нищо не ще остане и нищо не ще устои. Но ще се роди един, който ще възстане срещу сянката, ще се роди той отново, тъй както се е раждал преди и ще има да се ражда пак. Драконът ще се прероди и ще има плач и скърцане на зъби в деня на неговото прерождение. Във власеници ще облече той хората и косите с пепел, ще ги накара да си посипят, и ще разруши отново света, е идването си, като разкъса всички връзки, що го крепят. Като отскубнала се от вериги зора, ще ни заслепи той и ще ни изгори. Но ще възстане природения дракон и ще се възправи той срещу сянката в последната битка и кръвта му ще ни даде светлината. Сълзи нека да потекат, о, люде на света! Плачете за своето спасение, изкаретонския цикъл. Пророчествата за дракона според превода на Елейн Маризе и Дин Алшин, главен библиотекар в двора на Рафел в годината на милостта 231 от новата ера. Третият век. Пролог. В сянката. Тихата глъч огласеше за сводената зала. Мъжът, който наричаше себе си Борс, поне на това място, се усмихна презрително, но гримасата му остана прикрита зад черната купринена маска, покрила лицето му. Останалите сто лица, в залага също бяха покрити 100 маски и 100 чифта очи, мъчещи се да различат какво се крие зад тях. На пръв поглед, огромното помещение можеше да мине за дворцова зала с високите си мраморни камини и златните светилници, висящи от купола на тавана, с цветните стенописи и изкусно нашарения мозаичен пот. Само на пръв поглед, защото камините бяха студени и имаха една странна особеност. Подцепениците, дебели колкото човешки крак, танцуваха пламъци, но от тях не се отделяше топлина. Стените покрай стенописите и таванът над светилниците бяха от гол, почти черен камък. Нямаше никакви прозорци, само две врати в двата края на помещението. Все едно, че някой се беше погрижил да придаде на пещера вид на дворцова приемна, но без да си направи особен труд, като се изключат някои външни белези на интериора. Къде се намираше тази зала? Мъжът, който наричаше себе си Борс, не знаеше, нито пък допускаше, че някой друг от присъстващите знае. Не искаше и да мисли къде ли точно може да се намира. Предостатъчно му беше, че е поканен, и за това не обичаше да си помисля, но на такива събирания дори и той идваше. Той придърпа на металото си, благодарен, че огньовете не греят, иначе щеше да му е твърде топло с черната вълна, спускаща се почти до пода всичките му дрехи бяха черни. Широките гънки на наметалото скриваха изгърбената му стойка, която трябваше да прикрива ръста му, и околните не можеха да разберат дали е дебел или слаб. Не беше единственият, който се бе загърнал в цял растек плат. Мълчаливо огледа околните. Целият му живот бе изтъкан от търпение. Винаги, когато изчакваше и наблюдаваше достатъчно дълго, другите допускаха по някоя грешка. Повечето събрани тук мъже и жени споделяха същата философия. Наблюдаваха и слушаха мълчаливо този, комуто се наложеше да заговори. Някои хора не можеха да понесат изчакването и мълчанието, и така се издаваха повече, отколкото предполагаха. След гостите кръжаха слуги, стройни златокоси младежи, които поднасяха вино с поклон и мълчалива усмивка. Млади мъже и жени, всички облечени в прилепнали бели бричове и свободно падащи бели ризи. И младежите, и девойките се придвижваха с смущаваща грациозност. Всички си приличаха като огледални образи. Момчетата бяха толкова чаровни, колкото красиви бяха девойките. Той се съмняваше, че е в състояние да ги различи, въпреки набитото си око. Усмихната, облечено в бели дрехи, момиче му поднесе табла с кристални бокали, пълни с вино. Взе си, без да има намерение да отпива. Можеше да създаде впечатление, че проявява недоверчивост или нещо по-лошо. А и едното, и другото на това място представляваха смъртоносна заплаха, ако откажеше, въпреки че във виното можеше да е сипано какво ли не. Несъмнено някои от околните щяха да се зарадват, ако видяха, че броят на съперниците им за власт намалява с един нещастник. Разсеяно си помисли дали след тази среща прислугата ще бъде отстранена. Прислугата чува всичко, взря се в очите на момичето над сладката усмивка на устните й. Кухи очи. Празни. Очи на кукла. По-мъртви от самата смърт. Девойката се отдалечи с грациозна стъпка, а той потръпна и надигна чашата към устните си, но бързо се опомни. Не това, което бяха направили с момичето, го беше смразило. Тревожеше го по-скоро фактът, че всеки път, когато му се стореше, че е забелязал някаква проява на слабост у новите си господари, се оказваше, че отново се е заблудил и предполагаемата слабост биваше пресечена с удивително безмилостна точност. Основното правило в целия му живот бе да търси чуждата слабост, защото всяка слабост беше пукнатина, в която той можеше да проникне, да задълбае и да наложи влиянието си. Стига сегашните му господари, новите му господари, изобщо да имаха някаква слабост. Навъсен зад маската си, той огледа другите присъстващи, съучастниците си. Сред тях поне слабост имаше в изобилие. Нервността им ги издаваше дори и онези, които проявяваха достатъчно разум, за да не проговарят. В дървената стойка на онзи там, рязкото подръпване на полите на тази тук, поне една четвърт от тях, както можеше да прецени, не се умяваха да се скрият зад черните си маски. Облеклото им достатъчно ги издаваше. Една жена изправила се пред стенно пано, говореше тихо на някого, не можеше да се види добре мъж ли е или жена. Но тя очевидно беше избрала това място, тъй като цветовете на паното открояваха дрехите й. И двойно по-глупаво привличаше вниманието към себе си, защото пурпурната й рокля с дълбоко срязано деколте, което показваше твърде много разголена плът и златните й пантовки и разкриваха, че е иолианка и то богата, може би дори с благородна кръв. Недалече от иолианката стоеше друга жена, самотна и забележително мълчалива, с лебедова шия и лъскава черна коса, стигаща до кръста й. Бе облегнала гръб на каменната стена и оглеждаше всичко наоколо. Виж, у нея не се забелязваше и следа от нервност, само трезво самообладание. Това само по себе си бе удивително, но златистата й кожа и кремавата й роба, закопчана душията, така че да не показва нищо освен голите й ръце, но в същото време ефирна и някак си почти прозрачна, само намекваща за онова, което е под нея, Безусловно, я определяха като лице с кралска кръв от арат Доман, и освен ако мъжът, който наричаше себе си Борс, не се заблуждаваше съвсем, широката златна гривна на китката й носеше символите на тамошната кралска фамилия. Не можеше да не е нейната собствена. Никой от знатните доманци не би скършил прословутата си надменност и не би се унижил да носи знаците на друг кралски двор. Пълна глупост. Покрай него премина мъж в небесно шиенарско сетре с висока яка. И го огледа от глава до пети с бдителните си очи зад черната си маска. Стойката го издаваше, че е воин, изпънатите рамене, погледът, който непрекъснато шареше наоколо, и десницата, сякаш всеки момент готова да посегне към липсващия меч, говореха достатъчно красноречиво за занаята му. Шиенарецът не удостои с особено внимание мъжа, който наричаше себе си Борс. Изгърбената му приведена стойка, не предполагаше никаква заплаха за него. Мъжът, който наричаше себе си Борс и сумтя след чия нареца, чиято десница потръпваше и чието очи продължаваха да шарят напред за някаква опасност. Можеше да ги различи всички по съсловие и страна. Търговец и воин, обикновен гражданин и благородник. От Кандор и Кайриен, от Салдея и Гелдан. От всяка държава и почти всеки народ. Ноздрите му се сбърчиха от внезапно отвращение видя дори един калайджия с зелен брич и ярко-жълто сетре. Ще минем и без тях, когато дойде денят, прикриващите се не бяха по-трудни за отгадаване, колкото и да се бяха загърнали в плащовете си и да се присвиваха. Под гънките на една тъмна роба забеляза сребристите ширити по бутушите на един върховен лорд на Тир, а под друга се мернаха шпорите с лъвски глави, които не можеше да носи никой друг, освен някой от гвардията на кралицата на Андур. Някакъв мършав непознат. Мършав дори под влачещата се по пода тъмна роба и загърнат в безлико сиво на метало. Закопчано с най-обикновена сребърна игла се взираше изпод сенките на дълбоката си гугла. Можеше да бъде кой ли не, откъде ли не, ако не беше татуираната между палеца и показалеца му шестолъчна звезда. Значи един от морския народ. А ако се погледнеше и лявата му ръка, щеше да се разбере от кое племе и клан е. Мъжът, който наричаше себе си Борс, не си направи труда да погледне. Изведнъж очите му се присвиха и се приковаха в една жена, облечена в черно от глава до пети. Показваха се само пръстите на ръцете й. На дясната й ръка имаше златен пръстен, с формата на змия, захапала опашката си. Айес Седай, или поне жена, обучена в Тарваллон от Айес Седай. Никой друг не би могъл да носи такъв пръстен. Дали е едното или другото, за него нямаше значение. Той извърна очи преди да е забелязала дебнещия му поглед и почти веднага видя и друга жена, загърната от глава до пети в черно и с пръстена на великата змия. Двете вещици с нищо не показваха, че се познават. В бялата кула те стояха като паяци сред паяжината си и дърпаха нишките на крале и кралици. Месеха се в делата им проклети да са във вечна смърт. Усети, че е стиснал зъби. Ако броят им трябваше да намалее, а щеше, преди да настъпи денят, такива като тях нямаше да му липсват повече, отколкото калайджиите. Ек на гонг, едничка, разкъсваща тъпанчетата нота, която прокънтя едновременно от всякъде и преряза като с нож всички останали звуци. Високите порти в дъното на залата се разтвориха и влязоха двама тролоци, от чието на коленници стърчаха остри шипове. Всички се присвиха и отстъпиха към стените. Дори мъжът, който наричаше себе си Борс. По-високи с една глава и от най-високия мъж, тези чудовища представляваха отвратителна смесица от човек и животно. Лицата им бяха изопачени и изродени. На мястото на носа и устните единият имаше дебела човка и вместо с коса главата му беше покрита с пера. Другият стъпваше с копита, лицето му беше издължено в космата муцуна, А на ушите му стърчаха кози рога. Без да обръщат внимание на хората, тролоците се обърнаха към вратата и се поклониха до земи. Перата на главата на първия штръкнаха като гребен на шлем. Между двамата изникна мърдрал и двете чудовища паднаха на колене. Съществото беше загърнато в толкова черен плащ, че броните на тролоците и черните дрехи на хората изглеждаха ярки пред него плащът висеше наподвижно и изобщо не се разлюля, когато мърдралът пристъпи напред с изящност на осойница. Мъжът, който наричаше себе си Борс, усети, че се озъбва от непреодолим страх, колкото и да го беше срам да си го признае. Непокритото лице на мърдраала беше пастелно бледо, човешко, но без око като яйце, като личинка в гробница. Гладкото бяло лице се завъртя и като че ли ги изгледа един по един тръпка на ужас премина по всички тях пред този безок поглед. Тънките безкръвни устни се изкривиха в някакво подобие на усмивка, когато всички маскирани понечиха да се отдръпнат от вледеняващата омраза, излъчвана от мърдрала. Мъжът, който наричаше себе си Борс, преглътна. Ще дойде денят, получовеко. Великият властелин на мрака ще дойде и ще избере новите си властелини на ужаса, и ти ще им се преклониш. Ще пълзиш пред тях. Пред мен. Защо не говориш? Престани да се забиш и говори. Господарят ви идва. Гласът на и изтърга като ронеща се суха змийска кожа. Покорем червеи. Пълзете, за да не ви заслепи и изгори неговият блясък. Гняв обзе мъжа, който наричаше себе си борс, колкото от думите, толкова и от тона. Но после въздухът над получовека потрепера и в залата на хлополах. Не може да бъде! Не може! Тролоците вече бяха паднали по очи и се гърчеха, сякаш искаха да се скрият в пода. Без да чака, за да види дали някой от останалите ще се помръдне, мъжът, който наричаше себе си Борс, падна ничком и изпъшка, когато се удари в пода. От устата му заизлизаха думи, като заклинание срещу заплахата. И те наистина бяха заклинание, макар да представляваха тънък стрък тръстика срещу онова, от което се боеше и той чу още сто гласа, задъхани от ужас, които повтаряха същото сусни, прилепени в мозаичния пот. Великият властелин на мрака е моят господар и с цялото си сърце, аз му служа, до последното късче на душата си. Тънък гласец в дъното на съзнанието му забърбори изплашено. Тъмния и всички отстъпници са оковани. Той потръпна и силом го накара да млъкне. Отдавна не слушаше този глас. Ето го, моя господар, той е господарят на смъртта. Без за нищо да моля, аз му служа и ще му служа до деня на неговото идване и му служа с крепката и вечна вяра в безкрайния живот, който ме чака. Окован е в Шайол Гул, окован от Създателя в самия ден на сътворението. Не, сега служа на друг господар, уверен, че в своята вяра ще бъде издигнат на земята, ще бъде издигнат над неверниците, ще бъде издигнат над троновете, аз му служа покорно до деня на неговото завръщане. Десницата на Създателя засланя всички нас и светлината ни закриля от сянката. Не, не, друг е сега господарят ми, дано бързо настъпи денят на завръщането. Дано бързо да дойде великият властелин на мрака, за да ни поведе и властва над света во веки веков. Мъжът, който наричаше себе си Борс, приключи задъхано вероюто, като да беше тичал 10 мили, без да спира. Въздишките наоколо му подсказаха, че не е единственият. Изправи се. Всички да се изправят. Мелодичният глас го изненада. Със сигурност никой от присъстващите, легнали по корем и долепили маскираните си лица в мозайката, не беше проговорил. Но това не беше гласът, който очакваше от. Той боязливо вдигна глава, колкото да може да погледне с едно око. Във въздуха над мърдрала изплува фигура на мъж полите на кърваво червената му роба висяха на един растек над главата на чудовището. И той беше с маска, кърваво червена. Нима великият властелин на мрака щеше да им се появи в човешки образ. И с маска, мърдралът, чийто безок поглед бе изпълнен с страхопочитание, потръпна и се преви под сянката на фигурата. Мъжът, който наричаше себе си Борс, се вкопчи в един възможно поносим отговор, от който умът му не би се пръснал. Някой от отстъпниците, сигурно, но тази мисъл беше съвсем малко по-поносима. И така да беше, ако някой от отстъпниците бе успял да се освободи, значи денят на завръщането на тъмния наближаваше. Отстъпниците, 13 от най-могъщите мъже, владели единствената сила в един век, изпълнен с могъщи властелини, бяха запечатани в Шайол Гул заедно с тъмния, запечатани далече от света на смъртните от дракона и стотеята Ири. А откатът на това запечатване бе покварил мъжката половина на верния извор, и всички мъже Айес Седай, всички онези проклети владетели на силата, били обзети от лудост и разрушили света. Щупили го като глинена паница в скала, слагайки край на приказния век, а после изгнили живи, подобаваща смърт за Айес Седай според него. Дори твърде милостива, съжаляваше само че жените са били пощадени. Бавно и болезнено той изтласка паниката в дъното на съзнанието си, ограничи и здраво я притисна, макар тя да крещеше в мозъка му и да се мъчеше да излезе на воля. Повече не можеше да постигне. Никой от тези, които се бяха проснали по корем, не се беше изправил. Малцина изобщо се бяха осмелили да надигнат глава. Изправи се. Този път гласът на фигурата с червената маска изплющя като бич над главите им. Стани, мъжът, който наричаше себе си Борс. Тромово започна да се изправя, но за момент се поколеба. Размаханите ръце на фигурата изглеждаха ужасно обгорени, осеяни с черни белези, а оголената плът под тях беше червена като робата. Нима тъмния би се появил в такъв вид, дори и някой от отстъпниците. Очните дубки на кървавата маска бавно се плъзнаха по него и той трескаво се заизправя. Стори му се, че от погледа голъхна лъхна зной на отворена пещ останалите се подчиниха на командата с не повече елегантност и не по-малко страх. Когато всички се изправиха, носещата се извъздуха фигура заговори. Познат съм с много имена, но онова, с което ще ме знаете вие, е Балзамон, мъжът, който наричаше себе си Борс, стисна здраво зъби, за да не затракат. Балзамон, на езика на тролоците, това означаваше сърцето на мрака, и дори неверниците знаеха, че това е трологското име на великия властелин на мрака, на оногова, чието име не трябва да се споменава. Наистинското име е Шайтан, но също така забранено. За тези, които бяха събрани тук, както и за други като тях, произнасянето на неговото име от уста на простосмъртни беше проява на непочтително сквернословие дъхът му извири през ноздрите, навсякъде около него се чу как другите дишат запахтяно под маските си. Прислужниците бяха изчезнали, както и тролоците, макар да не беше видял кога излязоха. Мястото, в което се намирате сега, е в сянката на Шайол Гул. Не един глас, простена при тези думи. Мъжът, който наричаше себе си Борс, не беше сигурен дали и неговият стон не се смеси с другите. Смътен намек за насмешка се прокрадна в гласа на Баал Замон, и той разперя широко ръце. Но не се бойте, защото денят, в който вашият господар ще се издигне над земята, е близо, иде денят на завръщането. Не ви ли го подсказва това, че самият аз съм тук, за да бъда видян от вас, избраните сред хилядите си братя и сестри? Скоро колелото на времето ще бъде щупено. Скоро великата змия ще умре и със силата на смъртта. Смъртта на самото време, вашият господар ще преустрои света по своя образ и подобие за този век и во веки веков. А онези, които ми служат вярно и непоколебимо, ще седнат в нозете ми над звездите в небесата и ще управляват вечно света на смъртните. Така съм обещал аз и така ще бъде без край. Вие ще живеете и ще властвате вечно. Одобрителен шепот премина като вълна сред слушащите и някои дори пристъпиха крачка напред към реещата се пурпурна фигура, вдигнали жадно очи нагоре. Дори мъжът, който наричаше себе си Борс, усети притегателната мощ на това обещание, обещанието, заради което стократно беше продал душата си. Денят на завръщането идва, каза Балзамон. Но има още много неща да се направят. Твърде много. Въздухът вляво от Балзамон потрепера и се сгъсти, и там увисна фигура на младеж, малко по-ниска от Балзамон. Мъжът, който наричаше себе си Борс, не можа да прецени дали беше жив човек или не. Селски момък, с лукава светлинка в кафявите очи и намек за усмивка на устните, сякаш или си спомняше, или одобряваше някаква пакост. Плътта изглеждаше жива, но гърдите не се движеха да дишат, а очите му не примигваха. Въздухът в дясно от Бал Замон се разлюля сякаш от жега и малко под Бал Замон увисна втора фигура в селско облекло кадрокос младеж, с яки мускули, като на ковач и нещо странно. На колана му висеше бойна брадва, голям стоманен полумесец с дебел шип на другия край. Мъжът, който наричаше себе си Борс, внезапно се наведе напред, поразен от нещо странно. Младежът имаше жълти очи. За трети път въздухът се въплати в човешки силует, този път право пред погледа на Баал Замон, почти в нозете му. Висок младеж – чието очи бяха то сиви, то грейваха в светло-синьо, когато светлината ги докоснеше. Стъмно рижа коса. Още един селянин. Мъжът, който наричаше себе си Борс Ахна. Още едно необичайно нещо. Макар да се чудеше, трябва ли изобщо да очаква тук нещо обичайно. На кръста на младежа висеше меч. Меч с релев на бронзова чапла на ножницата и още една на дългата дръжка. Селенче с меч със знака на чаплата. Невъзможно! Какво ли означава това? И другото момче с жълтите очи забеляза, че мърдралът поглежда към трите фигури и потреперва от страх. Всъщност, доколкото можеше да прецени, не беше страх, а по-скоро гняв. Натежа мъртва тишина, после Балзамон отново заговори. Има един, който ходи по света, един, който е бил и отново ще бъде, макар все още да не е. Драконът. Ропот на изумление се понесе през слушащите драконът се е преродил, трябва да го убием, велики властелине. Това го извикаше е чиято десница нетърпеливо посегна към липсващия меч. Може би, отвърна спокойно Баал Замон, а може би не. Възможно е да бъде привлечен на моя страна. Рано или късно така и ще стане, в този век или в някой друг. Мъжът, който наричаше себе си Борс, примигна. В този век или в някой друг, аз си мислех, че денят на завръщането е близо, какво значение има за мен, какво ще се случи в друг век, ако аз остарея и умра, очаквайки в този? Но Балзамон отново заговори. В Шарката вече се оформя възел, една от много точки, в която онзи, който ще се превърне в дракона, може да бъде привлечен да ми служи. Трябва да бъде, по-добре да ми служи жив, отколкото мъртъв. Но жив или мъртъв, той трябва да се покори и ще се покори. Тези тримата ги запомнете добре. Защото всеки от тях е нишка от шарката, която аз смятам да изтъка. А от вас зависи да бъдат втакани там, където аз повеля. Добре ги огледайте и ги запомнете добре. Цялата зала притихна. Мъжът, който наричаше себе си борс, се размърда тревожно и забеляза, че останалите около него направиха същото. Всички с изключение на Юлианката, както забеляза, покрила пазвата си с длани, сякаш да прикрие закръглената плът, която напираше оттам. Отворила широко очи, наполовина изплашени, наполовина изпаднали в благоговеен екстаз. Тя имаше енергично, сякаш някой се бе изправил пред нея и й говореше. От време на време, жената като че ли отговаряше, но мъжът, който наричаше себе си Борс, не чуваше думите й. Внезапно тя се изви назад, разтрепера се и се изправи на пръсти. Не можеше да разбере защо не пада, освен ако нея държеше нещо невидимо. А после също така внезапно тя отново стъпи на нозете си, закима и трепетно се поклони. Една от жените с пръстен на великата змия погледна стреснато и започна да кима. Значи всеки от нас чува неговите указания и никой не чува тези, които са предназначени за друг мъжът, който наричаше себе си Борс и сумтя разочаровано. Ако знаеше какво е заповядано поне на още един, щеше да използва това знание като предимство, но така. Той нетърпеливо зачака своя ред и до такава степен се забрави, че неволно изправи гръб. Един по един събраните получаваха указания. Всеки изпадаше в мълчание, но въпреки това, той имаше възможност да прави смътни догадки, доколкото можеше да разчита поведението на околните. Например, мъжът от тата Ан Миере, морския народ, бе вдървен от неохота, докато кимаше. Стойката на шиенареца издаваше смут, въпреки, че той мълчеше покорно. Втората жена от Тарвалон се стресна, като че ли изумена от онова, което чу, а загърнатата в сиво фигура, чийто пол той не можа да определи, поклати глава, падна на колене и заудря глава в пода. Някои пък се сгърчваха като и сякаш болката ги повдигаше на пръсти. Борс, мъжът, който наричаше себе си Борс, се дръпна рязко назад, когато червената маска изпълни очите му. Все още виждаше залата, и реещата се във въздуха фигура на Баал Замон, но в същото време виждаше лицето с червената маска. Зашеметен, той усети, че черепът му се разтваря и очите му се изцъклиха. За миг му се стори, че в очните кухини зад маската заиграха пламъци. Ти верен ли си ми? Борс, от леко подигравателната нотка в този глас, гръбнакът му се вледени. Верен съм ти, велики властелине. Не мога да го скрия от теб. Верен съм. Кълна се. Не, не можеш. От увереността, в гласа на Балзамон устата му пресъхна, но той се насили да заговори. Заповядай ми, велики властелине, и аз ще се подчиня. Първо ти трябва да се върнеш в тарабон и да продължиш добрите си дела. Всъщност заповядвам ти да отвоиш усилията си. Той зяпна изненадано в Баал замон, но пламъците на мястото на очите мунаха отново и той използва за повод поклона, за да извърне поглед от тях както заповядаш, велики властелине. Второ, ще бдиш за тези трима младежи и ще накараш следовниците си да бдят. И внимавай, те са опасни. Мъжът, който наричаше себе си Борс, погледна към плуващите пред Баал Замон три фигури. Как бих могъл да го направя? Виждам ги, но в същото време не виждам нищо друго, освен лицето му, главата му сякаш щеше да се пръсне. Дланите му в тънките ръкавици станаха хлъзгави от потта, ризата се залепи за гърба му. Опасни ли, велики властелине? Тези селенчета, да не би един от тях да е. Един меч е опасен за онзи, към когото е насочено острието, а не за този, който го държи. Освен ако човекът, който държи меча, не е глупак или не е невнимателен или неумел, защото тогава мечът става два пъти по-опасен за самия него, отколкото за другите. Достатъчно е, че ти казах да ги запомниш. Достатъчно е, че ми се подчиняваш както заповядаш, велики властелине, и трето, за онези, които пристигнаха при Туманския камък, и за доманците. За това няма да говориш с никого. Щом се върнеш в Тарабон, мъжът, който наричаше себе си Борс, зяпна. В оказанията нямаше никакъв смисъл. Ако знаех какво е казано на някой от останалите, сигурно щях да мога да сглобя картината, изведнъж усети, че главата му сякаш е стисната от нечия гигантска ръка, която иска да смаже слепоочията му. Усети, че се издига, и светът около него се пръсна на хиляди избухнали звезди. А после всеки от проблясъците доби образ, който или прелетя покрай ума му, или се завихри и изчезна в безкрайната далечина. Видя невъзможно небе, от набраздени с червени, жълти и черни нишки облаци, втурнали се, сякаш подгонени от най-могъщия вятър на света. Жена, момиче, облечена в бяло, потъна в мрака почти веднага след като се беше появила. Гарван надникна в окото му, позна го и се скри. Мъж в ризница с зловещ шлем на главата изкован, боедисан и инкрустиран така, че да наподобява отровно насекомо, вдигна меч и удари нещо някъде в страни. Рок, закривен и златен, изникна от безкрая и се завъртя. Пронизителна нота излетя от него, когато проблесна пред очите му и изтръгна душата му. В последния миг Рогът грейна ослепително в златен пръстен от светлина, която го накара да замръзне в смъртен ужас. Вълк скочи от неизбродните сенки и прегриза гърлото му. Не можа да изкрещи. Вихърът продължаваше, изцеждаше го, поглъщаше го. Съвсем смътно можеше да си спомни кой е или по-скоро какво е. От небесата заваля огън и луната, и звездите се сринаха. Кървави реки потекоха и мъртвите се надигнаха от гробовете земята се разтвори и от недрата й изригна лава. Мъжът, който наричаше себе си Борс, се свести превит на две в залата сред останалите. Околните го гледаха мълчаливо. Накъдето и да обърнеше поглед, очите на Балзамон Замон светеха яростно пред него. Образите, които бяха нахлули в разсъдъка му, се стопиха. Беше сигурен, че паметта му не е запечатала повечето от тях. Той колебливо се изправи. Очите на Балзамон. Замон продължаваха да се взират в него. Велики властелине, какво да? Някои заповеди са твърде важни, за да бъдат ясни дори за онзи, който трябва да ги изпълни. Мъжът, който наричаше себе си Борс, се преви в поклон и хрипливо прошепна. Както заповядаш, велики властелине, изправи се и се огледа. Върховният лорд от Тарен кимаше и се кланяше на някой, когато останалите не можеха да видят. Мъжът, който наричаше себе си Борс, Опипа чело с треперещата си ръка, опитвайки се да задържи нещо от онова, което се беше взривило в мозъка му, макар да не беше съвсем сигурен дали иска да го запомни. Последната останка примигна и се стопи, и той внезапно се зачуди какво ли е онова, което се опитва да си спомни. Знам, че имаше нещо, но какво? Имаше нещо, нали? От три длани и се намръщи, усетил подтап от ръкавиците си, после отново насочи вниманието си към трите фигури. Увиснали във въздуха пред Балзамон. Мускулестият кадрокос младеж, селенчето с меча и момъкът с насмешливото изражение. В ума си мъжът, който наричаше себе си борс, вече им беше дал имена. Ковача, мечоносеца и хитреца. Какво ли е тяхното място в загадката? Сигурно беше важно, иначе Балзамон нямаше да ги покаже на всички. Те трябваше да бъдат убити и той беше сигурен, че някои от присъстващите в залата са получили заповед да отнемат живота и на тримата. Какво е значението им? Сините очи можеха да означават благородно андорско потекло, малко вероятно в тези дрехи, а имаше и обитатели на граничните земи със светли очи, както и немалко таренци, да не говорим за жителите на Геодан, разбира се. Не, там нищо не можеше да се направи. Но жълти очи, откъде на къде? Той се стресна, защото някой го хвана за ръката. Обърна се и видя, че до него е застанал един от прислужниците с белите дрехи и младо момче. Другите също се бяха появили. Този път повече, по един за всеки от маскираните. Балзамон беше изчезнал. Мърдралът също бе изчезнал и на мястото на вратата, през която се беше появил, имаше само стена от неодялан камък. Но трите фигури продължаваха да висят във въздуха и му се стори, че се взират в него. Ако обичате Милорд Борс, ще ви заведа до стаята ви. Избягвайки да погледне мъртвите очи на младежа, той отново хвърли поглед към трите фигури. Стревога се зачуди откъде младежът можеше да знае с какво име да се обърне към него. Едва след като странно резбованите врати се затвориха след него и двамата изминаха десетина крачки. Той осъзна, че са сами в коридора. Веждите му се смръщиха недоверчиво под маската, но преди да отвори уста, Слугата заговори. Другите също ги развеждат по стаите, милорд. Бихте ли побързали? Времето е кратко, а нашият господар е нетърпелив. Мъжът, който наричаше себе си Борс, стисна зъби, както заради това, че не му казваха нищо ясно, така и заради намека за равнопоставеността му с другите, но мълчаливо последва слугата. Само глупак можеше да хока слуга, а на всичкото отгоре с такива очи нямаше да има никаква полза. И как разбра какво се канех да го попитам? Слугата се усмихна. Мъжът, който наричаше себе си Борс, съвсем не се чувстваше спокоен, докато най-сетне не се озова в стаята, в която го бяха настанили на идване, а дори и тогава не му стана особено приятно. Дори това, че намери печатите на дисагите си напипнати, не го успокои. Слугата остана в коридора, без да влиза. Ако желаете, можете да се преоблечете в собственото си облекло, Милорд. Никой няма да ви види на тръгване, нито ще влезе в покоите ви, но ще е най-добре да си тръгнете облечен както подобава. Скоро ще дойде друг да ви покаже откъде да минете. Недокосната от видима ръка, вратата се затръшна. Мъжът, който наричаше себе си Борс, неволно потръпна. Бързо свали печатите, разкопча дисагите и измъкна от тях обичайния си плащ. Един тънък, гласец, в дъното на съзнанието му се зачуди дали обещаната му власт, дори безсмъртието, си струват участието в подобно събиране, но смехът му веднага заглуши съмнението. Заради такава власт съм готов да възхваля великия властелин на мрака под купола на истината, спомнил си за повелите, дадени му от Баал Замон. Той поглади с пръсти златното изгряващо слънце на гърдите на белия плащ и червената овчарска гега зад. Слънцето – символ на неговата длъжност на този свят. И пак се засмя. Имаше работа, много работа да се свърши в Тарабон, и в равнината на Алмот. Глава 1. Пламъкът на Тарвалон. Колелото на времето се върти и вековете идват и си отиват, оставяйки спомени, които се превръщат в легенди. Легендите заглъхват в мит и дори митът отдавна е забравен, когато породилият го век се върне отново. В един век, наричан от някой третия век, век, чието идване предстои, и век отдавна минал, в планините на Дом се надигна вятър. Вятърът не беше началото. Няма начала, нито краища при въртенето на колелото на времето. Но беше някакво начало. Породен сред черните, остри като ножове скални върхове, където смъртта броди сред високите проходи, но и тя се крие от още по-опасни неща. Вятърът задуха на юг през гърчения лес на великата погибел, лес покварен и извратен от докосването на тъмния. Гадно сладникавата миризма на развала се разнесе, щом вятърът прекоси невидимата черта, наричана от хората границата на Шиенар, където пролетните цветове бяха буйно разцъфтели по дърветата. Вече отдавна трябваше да е лято, но пролета беше закъсняла и земята неистово се мъчеше да догони пропуснатото. Свежи бледозелени листенца обсипваха всеки храст и червеникави пъпки набъбваха поклоните. После вятърът разлюлят точните селски нивя. Зелени езера, в които ланският посев избояваше сякаш пред очите. Миризмата на гибел почти бе изчезнала дълго преди вятърът да достигне оградения с каменни зидове град Фалдара и да се завихли около една кула в самия център на града, кула, върху чиято покривна площадка сякаш танцуваха двама мъже. Високият и защитен сяка каменна стена, Фалдара, едновременно и крепост – и град, непревземан и непредаван. Вятърът простена през водестите дървени покриви, покрай високи каменни комини и още по-високите кули, простена като погребална песен. Гол до кръста, Ранд, Алтор потръпна от хладната милувка на вятъра и пръстите му се свиха около дългата дръжка на тренировачния меч. Жаркото слънце бе облизало гърдите му, тъмно червеникавата му коса се бе спластила потна на главата му. Смътна миризма, в полаха на въздуха, Накара ноздрите му да потръпнат, но той не я свърза с образа на прясно отворен древен гроб, преминал през съзнанието му. Не обърна особено внимание нито на миризмата, нито на образа. Стремеше се да пази разсъдъка си празен, но другият мъж, който бе на върха на кулата с него, непрекъснато се намесваше в празнотата. Площадката на кулата беше широка 10 крачки и обкръжена от висок до гърдите. Запчат каменен парапет. Пространството беше достатъчно, за да не се чувства натясно, ако не се налагаше да го дели с стражника. Въпреки младостта си, Ран беше по-висок от повечето мъже, но лан беше също така висок и с по-яки мускули, макар раменете му да не бяха толкова широки. Тясна кожена лента, вързана на главата, държеше дългата коса на стражника, да не пада на лицето му. Лице, което сякаш бе изсечено от камък. С колесто, без никакви бръчки, въпреки леко побелелите косми после по слепоочията, въпреки зноя и физическото усилие, гърдите и ръцете му не бяха потни. Ран се мъчеше да предогади през ледено сините очи на стражника какви са намеренията му. Ланни изобщо не мигаше учебният меч, в дланите му се въртеше уверено и плавно, докато той самият минаваше от една позиция в друга. Със своя сноп, хлабаво завързани пръчки, вместо острие, Учебният меч изплющяваше силно, когато удареше нещо, изоставяше червена дира като към шик, щом докоснеше плът. Ранд го беше изпитал на гърба си. Три тънки червени черти минаваха през ребрата му, още една пареше рамото му. Беше положил неимоверни усилия, за да не го нашарят още повече. Лан нямаше нито един белек. Както го бяха научили, Ранд оформи в ума си единичен пламък и се съсредоточи върху него – постара се да хвърли в него всякакво чувство и страст, да обкръжи съзнанието си с празнота, изтласквайки дори мисълта извън нея. Празнотата дойде, както твърде често му се случваше напоследък. Тази празнота не беше съвършена, сред нея оставаше пламъкът или по-скоро някакво усещане за светлина, разлюляваща празнотата на малки вълнички. Но беше почти достатъчна. Хладният покой на празнотата го обгърна, и той се сля с учебния меч, с гладките камъни под стъпалата си и дори слан. Всичко се превърна в едно цяло и той се задвижи, без да мисли, в ритъм, съвпадащ с този на стражника, стъпка по стъпка, ход след ход. Вятърът отново се надигна и донесе до слуха му екота на градските камбани. Някой все още празнува дългоочакваното настъпване на пролетта, необичайната на мисъл прониза покрова на празнотата през вълни от светлина наруши го и сякаш прочел ума на Ранд, Лан нападна. Дълго време отмереното, чат-чат на сноповете пръчки, изпълваше върха на кулата. Ранд не правеше дори опит да засегне партньора си. Единственото, което можеше да постигне, бе да се предпазва от връхлитащите удари на стражника и отстъпваше, отвръщайки им в последния възможен миг. Изражението на Лан не се променяше. Тренировачният меч в ръцете му беше като жив изведнъж мечът му промени посоката си и рязко се заби напред. Изненадан, Рант отстъпи, присвил очи от предстоящия удар, съзнавайки, че този път няма да може да го парира. Вятърът зави над кулата и го хвана в клопка. Въздухът сякаш изведнъж се превърна в желе и го обгърна като какавида и стласка го напред. Времето и движението се забавиха. Ужасен! Той видя как учебният меч на Лан се насочва към гърдите му в удара нямаше нищо забавено и умекотено. Ребрата му изпращяха, като че ли ги бяха ударили с чук. Той изпъшка, но вятърът не му позволи да отстъпи, дори го тласна още по-напред. Пръчките на учебния меч на Лан се забиха към сърцето му, раздраха кожата му. Прониза го болка. Слънцето изведнъж лумна, сякаш за да го изпържи като резен бекон върху нажежен тиган. Младежът извика и се затътри назад, докато не се опря на каменната стена. Стреперещи ръце опипа резките по гърдите си и вдигна окървавени пръсти към невярващите си сиви очи. Що за глупава маневра беше това, овчарю? Изръмжа Лан. Сега вече знаеш много повече, или поне би трябвало, освен ако не си забравил всичко, което се опитвах да те науча. Много ли? Той млъкна, когато видя очите на Ранд. Вятърът. Устните на Ранд бяха пресъхнали. Той той ме тласна напред. Той стана твърд като скала. Стражникът го изгледа мълчаливо, после му подаде ръка и му помогна да се изправи. Странни неща могат да се случат толкова близо до погибелта, от Лан, но въпреки безразличния му тон, в думите му се долавеше тревога. Само по себе си това беше странно. Стражниците, тези полулегендарни войни, служещи на Аес Седай, рядко изразяваха емоции, Алан издаваше чувствата си твърде рядко дори за стражник. Той хвърли тренировачния си меч на плочите и се облегна на стената до истинските им мечове. Не и е такова нещо. Възрази Ранд, пристъпи към стражника, приклекна и опря гръб в камъка, за да е назавят под парапета. Ако наистина беше само вятър, никой вятър не би могъл да е толкова плътен, като онова преди малко. Мир такова нещо сигурно не би могло да се случи и в самата погибел. За такъв като тебе, Лан свира мене, сякаш това обясняваше всичко. Кога все пак ще си заминеш овчарю, вече мина цял месец, откакто заяви, че ще си тръгнеш. Ранд го зяпна изумен. Държи се така, сякаш нищо не се е случило. Намръщен, той остави на пода учебния меч и вдигна на колене истинския. Пръстите му погалиха дългата, Овита с кожа дръжка с вкованата в нея бронзова чапла. На ножницата имаше друга бронзова чапла, а трета беше врязана върху прибраното в ножницата острие. Все още му се струваше малко странно, че притежава меч. Какъвто и да е меч, да не говорим за меч със знак, показващ, че притежателят му е професионален майстор на оръжието. Той беше най-обикновен селянин от две реки, земя, която сега се намираше толкова далече. Може би и вече безкрайно далеч. Беше овчар като своя баща. Бях овчар. А какво съм сега? И този меч, със знака на чаплата му, го беше дал баща му. Трам е моят баща, каквото и да ми казват, искаше му се собствените му мисли, да не звучат така, сякаш сам се мъчи да се убеди в тяхната истинност. Лан сякаш отново прочете мислите му. В граничните земи, овчарю, когато някой мъж припознае дете и го отгледа, това дете е негово, и никой не може да твърди противното. Ранд пропусна думите на стражника по край ушите си. Този проблем си беше личен. Искам да се науча да използвам това нещо. Трябва да се науча. Носенето на меч с знак на чаплата му беше създало твърде много грижи. Не всеки знаеше какво означава, нито пък всички го забелязваха, но все пак един меч с такъв знак, особено в ръцете на младеж, който все още трудно можеше да се нарече мъж привличаше нежелано внимание. На няколко пъти успявах да създам лъжливо впечатление и освен това имах късмет. Но какво ще стане, когато няма да мога да измамя противника си и когато късметът ме изостави, можеш да го продадеш, отвърна стражникът. Твоят меч е рядко оръжие дори сред мечовете с знака на чаплата. Може да ти осигури прилична сума. Не, това неведнъж му беше хрумвало, но и сега го отхвърли по същата причина – заради която го беше отхвърлял винаги. Докато го притежавам, имам правото да наричам Трам свой баща. Той ми го даде и мечът ми дава това право. Мислех, че всички мечове с знака на чаплата са редки. Лан го изгледа косо. Значи Трам не ти го е казал. Той трябва да го е знаел. Може би просто не е повярвал. Мнозина не биха повярвали. Той вдигна своя меч, почти близнак с оръжието на Ранд, с изключение на чаплите, и го извади от ножницата. Острието проблесна като сребро на слънчевата светлина. Беше мечът на кралете на Малкиер. Лан никога не говореше за това. Дори не обичаше някой друг да го споменава. Но Аллан Мандрагоран бе повелителят на седемте кули, владетел на езерата и некоронованият крал на Малкиер. Сега седемте кули бяха рухнали, а хилядата езера се бяха превърнали в леговище на нечисти твари кралство Малкиер бе погълнато от великата погибел и от всички господари на Малкиер бе оцелял единствено той. Някои твърдяха, че Лан станал стражник, обвързвайки се с Ес Седай, за да подири смъртта си в погибелта и да се присъедини към изгубената родова кръв. Действително Ранд не веднъж бе виждал Лан да рискува, като че ли безразсъдно живота си, но той просто държеше на живота и сигурността на Муарейн Седай, с която се бе обвързал повече, отколкото на собствените си. Ран не можеше да допусне, че докато Муарейн е жива, Лан наистина ще търси смъртта си. Лан извърна оръжието си под лъчите на слънцето и заговори. По време на войната срещу сянката единствената сила, сама по себе си, е била използвана като оръжие, но освен това с помощта на единствената сила са били направени оръжия. Някои от тях всъщност са използвали единствената сила. Тези неща са могли да поразят цял град с един удар, и да превърнат земята в пустош на левга около връст. Хубаво е, че всички те били изгубени по време на разрушението и също така е добре, че никой вече не помни как се правят. Но са съществували и по-прости оръжия за онези, на които можело да се случи да се срещнат лице в лице с мърдръл или с някои от още по-зловещите творения на властелините на ужаса. С помощта на единствената сила Айеседай е Седай извличали от земята желязо и други метали – Стопявали ги, придавали им форма и ги изковавали. И всичко това с помощта на силата. Мечове, както и други видове оръжия. Много от тях, оцелели след разрушението на света, били унищожени от хора, които ненавиждали всичко създадено от АСС-Седай, а други просто изчезнали с годините. Твърде малко са останали и твърде малко хора знаят за истинското им предназначение. За тях съществуват легенди, Преувеличени приказки за мечове, които като че ли притежават своя собствена сила. Слушал си такива веселчунски приказки. Но истината сама по себе си е впечатляваща. Мечове, които никога няма да се прекършат и никога не ще изгубят остротата си. Виждал съм хора, които ги точат. По-скоро правят се, че ги точат, просто защото не могат да повярват, че мечът не се нуждае от наточване, след като е бил използван. Единственото, което постигат, е, че си износват точиларските камъни. Тези оръжия са създадени от Аес Седай и никога няма да има други като тях, продължи Лан. Когато всичко това свършило, когато войната и векът свършили едновременно, след като светът бил разтърсен и непогребаните се оказали повече от живите, а оцелелите бягали, за да намерят каквото и да е безопасно място, когато всяка втора жена оплаквала мъжа си или синовете си, които никога повече нямало да види. Когато всичко това свършило, Айес Седай, онези от тях, които оцелели, се заклели никога повече да не създават оръжие, с чиято помощ човек може да убие друг човек. Всяка Айес Седай се заклела и от тогава всички тези жени спазват тази клетва, дори червената аджа, макар изобщо да не се интересуват от съдбата на мъжете. Един от тези мечове, най-обикновен войнишки меч, с почти тъжна усмивка, ако изобщо можеше да се приеме, че е в състояние да прояви някакво чувство, стражникът прибра меча си в ножницата, се оказал нещо повече от останалите. От друга страна, онези, които били направени за лорд генералите и чието мечове били толкова яки, че никой ковач не би могъл да ги обозначи, но които все пак вече били обозначени с чапла, се превърнали в много редки и търсени оръжия. Ръцете на Ранд се дръпнаха от меча, поставен на коленете му. Искаш да кажеш, че Айес Седай са го направили? Аз си мислех, че говориш за своя меч. Не всички оръжия с знака на чаплата са дело на Айес Седай. Малци на мъже умеят да въртят меча с такова умение, че да бъдат наречени майстори на меча и да бъдат удостоени с този знак, но въпреки това не са останали повече от 4-5 меча, които наистина са създадени от Айес Седай повечето от останалите са произведени в ковачници на добри майстори от най-добрата стомана, която хората могат да излеят, но все пак излята от обикновена човешка ръка. Но този меч, който е в ръцете ти, овчарю, това оръжие, ако можеше да говори, би разказало над 3000 годишна история. Значи не мога да се измъкна от тях. Въздъх на Ранд. Нали? Той завъртя меча си на върха на ножницата. Не му изглеждаше по-различен, отколкото до сега, преди да знае какво представлява. Работа на Аес седай, но на мен ми го даде трам. Даде ми го моят баща, отказа се да мисли как един овчар от две реки би могъл да се здобие с острие с знака на чаплата. В подобни мисли се криеха опасни подводни течения дълбочини, в които не желаеше да навлиза. Наистина ли искаш да се махнеш, овчарю? Отново ще те запитам. Тогава защо не си тръгна? Заради меча ли? за пет години бих могъл да те направя достоен за него. Да те направя истински майстор на меча. Китките ти са здрави, балансираш добре и не допускаш една и съща грешка два пъти. Но не разполагам с цели пет години, за да те обуча изцяло, нито мисля, че ти имаш пет години, за да се учиш. Както и да е, добре, че поне не се препъваш в оръжието си. Държиш се така, сякаш мечът наистина подхожда за кръста ти, овчарю, и повечето селски тиквеници веднага ще го усетят. Но всичко това ти си го имаше още в деня, в който си го укачи. Тогава защо още стоиш тук? Мат и Перин все още са тук, промърмори Ранд колебливо. Не искам да си тръгна преди тях. Никога повече. Може да не ги видя, поне за много години. Той опря глава в стената. Кръв и пепел, най-малкото защото си мислят, че съм се побъркал за това, че не искам да тръгна с тях обратно към село. Нини вгледа на мен, тук като на 6 годишно хлапе, което си е ожулило коляното, тук като на съвсем непознат човек. Човек, когато би могла да обиди, ако го погледне отблизо. Тя е премъдра и не мисля, че се бои от нещо, но въпреки това. Той поклати глава. А и Егвин. Да ме изгори дано. Тя поне разбира, че трябва да си тръгна, но всеки път, когато спомена за това, ме поглежда така, че нещо отвътре сякаш ме свива на възел и той затвори очи и притисна дръжката на меча в челото си, като че ли можеше с нея да потисне това, което го мъчеше. Иска ми се, да, иска ми се, иска ти се всичко да си беше така, както преди, нали, овчарю? Или ти се иска момичето да тръгне с теб, вместо да отиде в Тарвалон? смяташ, че би могла да се откаже да стане, а е седай пред възможността да изживее един живот в странство. С теб, какво пък, ако и поставиш въпроса както трябва, може и да го направи. Любовта е странна. Гласът на Лан прозвуча необичайно уморено. Едва ли има нещо по-странно от нея? Не. Наистина. Тък му това му се беше искало. Тя да тръгне с него. Той отвори очи, опря гръб в стената, и заговори с по-голяма решителност. Не, не бих и позволил да тръгне с мен, дори и да поиска. Не можеше да й го причини. Но, о, светлина, нямаше ли да е прекрасно, ако поне за минутка тя го помолеше за това? Всеки път, когато и се стори, че се опитвам да й кажа какво трябва да направи, тя става упорита като муле, но аз все още мога да я спася от това. Дощя му се тя отново да си е в Емондово поле. Но това бе изгубено безвъзвратно от деня, в който Муарейн се появи в две реки. Дори това да означава, че тя ще стане Айе Седай. Скрайчеца на окото си долови вдигнатата вежда на Лан и се изчерви. И това ли е единствената причина? Искаш да прекараш колкото се може повече време с приятелите си. Затова ли си влачиш краката и се мутаеш? Ранд сърдито се изправи. Добре де всичко е заради Муарейн. Изобщо нямаше да съм тук, ако не беше тя а тя дори не желая да говори с мен. Ти щеше да си мъртъв, ако не беше тя, овчарю, отвърна Лан равнодушно, но Ран продължи. Тя ми каза, каза ми ужасни неща, за мен самия. Стисна толкова здраво меча, че кокалчетата на пръстите му побеляха, че ще полудея и ще умра. А след това отказа дори и дума да ми продума повече. Държи се с мен така, сякаш не съм нещо по-различно от деня, в който за пръв път ме намери, и това не ми се нрави. Искаш тя да се държи с теб, по начин, подобаващ на това, което си сега? Не, нямах предвид това. Да ме изгори дано, през повечето време, и аз самият не знам какво имам предвид. Не искам това и в същото време и другото ме плаши. И ето, че сега тя замина на някъде, изчезна. Вече ти казах, че от време на време има нужда да се осъмоти. Не е твоя работа, нито на някой друг, да се интересува от действията й. Без да каже на никого къде отива, кога ще се върне и дали изобщо ще се върне. Тя трябва да ми каже нещо, за да ми помогне, Лан, каквото и да е. Длъжна е, ако изобщо се върне. Тя се върна, овчарю. Но предполагам, че вече ти е казала всичко, което е могла. Задоволи се с това. Научил си всичко, което си могъл да научиш от нея. Лан поклати глава и гласът му стана ведър. Ако просто си стоиш така, определено нищо няма да научиш. Време е да поработим малко върху равновесието. Хайде сега да минем през цепенето на Коприна, като започнем с Чапла, крачеща в тръстиката. И запомни, че стойката Чапла ти служи само за равновесие. Извън стойките инициативата е изцяло в твои ръце. От нея можеш да нанесеш удар, ако изчакаш противникът пръв да направи ход. Но меча му няма да можеш да избегнеш но тя би трябвало да ми каже нещо. Лан, този вятър, в него имаше нещо неестествено и не ми казвай, че е от близостта на погибелта. Чапла, крачеща в тръстиката овчарю. И обърни внимание на китките си. От към юг отекна призивен звук на тромпети, фанфарен хор, отначало далечен, но все по-усилващ се, придружен от настойчивото биене на барабани. От върха на кулата, над градските комини и покриви, Ранд можеше добре да наблюдава леса извън крепостната стена. Барабанчиците излязоха първи, барабаните им подскачаха в такт, пръчките се въртяха в ръцете им. След тях крачеха тромпетистите с вдигнати тържествено дълги блестящи рогове. От това разстояние Ранд не можа да различи огромното квадратно знаме, плющящо на вятъра зад колоната от маршируващи музиканти. Лан обаче, чието поглед беше остър като на орел, изпъшка. Ранд го погледна за миг, но стражникът не каза нищо, впил очи в изнизващата се от леса колона. Сред дърветата се показаха ездачи, след тях още жени, яздащи коне. А след тях се появи разкошен паланкин, с спуснати завеси, носен от коне, един отпред и един отзад. И редици пешаци с копия, истинска гора и нови редици. Стрелци, слъкове пред гърдите тромпетите призоваха отново и, подобна на пееща змия, колоната се изви и се насочи към фалдара. Вятърът развя на страна знамето, по-високо от човешки бой. Сега вече Ирант можеше да го види. Вихър от цветове, които не му говореха нищо, но в средата ясно се различаваше голяма, чисто бяла капка. Дъхът му секна. Пламъкът на Тарвалон. Ингтар е с тях. Гласът на Лан прозвуча някак отдалечено. Найсет не се връща от лов. Нямаше го дълго. Чудно, дали е хванал нещо. Айес Седай найсет не намери сили да прошепне ранд. Всички тези жени. Да, Моарейн също беше Айес Седай, но той все пак беше пътешествал с нея и дори да не й се доверяваше напълно, поне я познаваше. Или си въобразяваше, че я познава. Но тя поне беше само една. Толкова много Айес Седай на едно място, приближаващи се с такава тържественост. Виж, това беше нещо съвсем друго. Защо са толкова много олан? И защо идват? С всичките тези барабани, тромпети и това знаме. Тук, в Шиенар, Айес Седай се радваха на почет и уважение, поне сред повечето хора, а останалите изпитваха към тях почтителна боязън. Но Ранд идваше от други краища, където отношението към тях беше твърде различно, където преобладаваха страхът и твърде често – омразата. Там, където беше отраснал, някои от мъжете ги наричаха вещиците на Тарвалон с такава боязан и омраза, че все едно говореха за тъмния. Опита се да преброи жените, но те не спазваха определен ред, а се местеха из колоната, за да поговорят една с друга или с особата, возеща се в носилката. Кожата му настръхна. Да, той беше пътувал с Моарейн и се беше срещал с още една А.С. Седай и почти бе започнал да мисли за себе си, че нищо не може да го изненада. Никой или почти никой от връзниците му изобщо не бе напускал две реки, а той го направи. Беше видял неща, каквито никой в две реки не би могъл и да си представи, и бе извършил неща, за които другите можеха само да мечтаят, стига изобщо да им стигнеше въображението беше видял истинска кралица и се бе срещнал с щерката наследница на Андур, беше се сблъсквал лице в лице с Мърдрал, бе преминал през пътищата. И нищо от тези неописуеми преживелици не беше го подготвило за това събитие. Защо са толкова много? Прошепна отново младежът. Тук идва лично Амирлинският трон. Лан извърна към него безизразното си лице и го погледна съсредоточено. Твоите уроци приключиха, овчарю. Стражникът замълча за миг, след което на Ранд му се стори, че долавя нотка на съчувствие в гласа му, което разбира се бе невъзможно. Щеше да е по-добре за теб, ако сега бе на седмица път от тук. След тези думи Лан грабна ризата си от перилото и се спусна по витата стълба на кулата. Ранд облиза пресъхналите си устни. Отново зяпна към колоната, виеща се към фалдара, сякаш наистина беше змия, отровна пепелянка барабаните и тромпетите забучаха в ушите му. А Мирлинският трон, повелителката на всички А.С. Е седай, дошла е заради мен, друга причина не можеше да измисли. Те знаеха какви ли не неща. Разполагаха с познания, които можеха да му помогнат, беше сигурен в това. Но той не би посмял да ги помоли за това. Оплаши се, че са дошли да го опитомят. Страх те е и ако откажат да го направят, призна си той неохотно. О, светлина, Сам не знам кое от двете ме плаши повече. Не исках да преливам силата, прошепна младежът. Стана случайно. О, светлина, не искам да имам нищо общо с това. Кълна се, че никога повече не ще я докосна. Кълна се. Стреснат, той осъзна, че шествието на Аес Седай вече навлиза през градските порти. Вятърът зави яростно и капките пот по тялото му станаха ледени. Звукът на тромпетите прозвуча злокобно в ушите му. Обонянието му сякаш наистина долови във въздуха на трапчивата миризма на разтворен гроб. Собствения ми гроб, ако продължавам да стоя тук, той навлече ризата си и се спусна припряно по стълбата. Глава 2. Посрещането Из коридорите на цитаделата на Фалдара, Дара, чието гладки каменни стени бяха оскъдно украсени с елегантни в простотата си стенни пана и семпли паравани, цареше истинска суматоха. Слуги, облечени в черно-жълти ливреи, тичаха по задачите си, за да приготвят покоите за гостите и да отнесат разпореждания в кухненските помещения. Като в движение се оплакваха, че няма да успеят да приготвят всичко, както трябва за такава високо поставена особа, след като не са ги предупредили. Тъмноките войни, с бръснати глави само с по една опашка, привързана с кожена лента на темето, не тичаха. Но крачеха енергично и лицата им грееха от възбуда, каквато обикновено проявяваха в разгара на битка. Някой от тях заговаряха за бързалия се покрит тях Ранд. А, ето те и теб, Ранд Алтор. Мир да закриля меча ти. Бързаш да се премениш ли? Искаш да изглеждаш добре, когато те представят на Мирлинския трон. Обзалагам се, че ще иска да те види заедно с двамата ти приятели и жените. Ранд крачеше припряно нагоре към мъжките покои по стълби достатъчно широки, за да минат по тях 20 мъже едновременно. Самата Амирлин, при това без никакво предупреждение и с такава оскъдна свита, сигурно е заради Моарейн Седай и вас, южняците. За какво друго? Широките обковани врати към мъжките отделения бяха почти задръстени от тълпа мъже, коментиращи оживено пристигането на Амирлин. Ей, южняко! Разбрали, че Амирлин е тук, Дошла е заради теб и приятелите ти. Мир, каква висока чест ти се оказва. Тя рядко напуска тарвалон и не помня да е идвала някога чак до граничните земи. Подминаваше ги с по някоя и друга дума за извинение, че трябвало да се измие и да си смени ризата и нямало време за разговори. Всички проявяваха разбиране и го оставяха на Мира. Никой не знаеше нещо повече, освен че той с приятелите си е пътувал Сайе седай че в групата им има две жени, на които им предстои да заминат за Тар Валон, за да ги обучават за ЕС Седай, но думите им се набиваха в съзнанието му, като че ли знаеха всичко. Дошла е заради мен, премина почти ти чешком през мъжките отделения, втурна се в стаята, която делеше с мат и перин, и замръзна от изненада. Стаята беше пълна с облечени в черно и жълто жени, които усърдно шетаха из нея. Стаята не беше голяма и прозорците. Всъщност, две високи амбразури за стрелба с лък, гледащи към вътрешния двор. Нея правеха да изглежда по-голяма. Вътре имаше три легла върху покрити с черни и бели плочки платформи, с по един груп скрин до тях, по един обикновен стол и широк гардероб на едната стена. Сега в нея се бяха натъпкали осем жени и се мятаха като риби в рибарски кош. Жените почти не го погледнаха, а продължиха да разчистват от гардероба дрехите му, както и тези на Мат и Перин. Подменяха ги с нови. Каквото намереха по джобовете, го оставяха грижливо върху скриновете и хвърляха небрежно старите дрехи на купчина, като парцаливи дрипи. Какво правите? Скара им се той, щом успя да си поеме дъх. Това са моите дрехи. Една от жените и сумтя и само му посочи скъсаното място на ръкава на единственото му опърпано сетре, след което го хвърли на купчината на пода друга тъмнокоса с голяма връзка ключове на кръста го изгледа намръщено. Казваше се Лансо и беше шатаян на цитаделата, нещо като домакиня на къщата, макар къщата, за която се грижеше, да беше могъща крепост и да й се подчиняваха армии от слуги. Моарейн се и каза, че всичките ви дрехи са износени и че лейди, а Малиса ви предоставя нови. Просто се дръпнете и не ни пречете, каза тя Стон, нетърпящ възражение в цитаделата имаше малко мъже, които Шатаян не можеше да командва. Някои твърдяха, че в числото на жертвите е влизал дори лорд Агелмар. И тя определено не очакваше да си има неприятности с младеж, който можеше да и бъде син. Той не възрази, нямаше време за спорове. А Мирлинският трон можеше всеки момент да се разпореди да го намерят. Дълбока почет към лейди Амалиса за нейния дар, отвърна той според чиенарския обичай. И дълбока почет към вас, Елансо Шатаян. Моля, предайте благодарността ми на лейди Амалиса и й кажете, че съм готов да изслужа от цялото си сърце и душа. Това трябваше да задоволи вкуса към церемониалност и на двете жени. Но сега, ако ме извините, бих и искал да се преоблека. Добре, кимна с задоволство Елансо. Моарейн се дай без друго се разпореди да смените цялото си старо облекло. До последното парцалче. Долното също. Няколко жени го изгледаха, но нито една не понечи да тръгне към вратата. Той прехапа устни, за да не се разсмее истерично. Тук, в Шиенар, имаше твърде много обичаи, съвсем различни от порядките, с които беше свикнал, а с някой от тях едва ли изобщо щеше да свикне, дори да живееше тук цяла вечност посещаваше банята в ранните часове на деня, когато в големите, облицовани с плочи басейни нямаше хора, след като установи, че по всяко друго време може да дойде някоя жена и най-спокойно да влезе в басейна при него. Можеше да бъде слугиня от кухните или самата лейди Амалиса, сестрата на лорд Тагелмар. Баните в Шиенар бяха едно от местата, където не съществуваха различия в ранга. И въпросната жена очакваше от него да изтрие гърба и в замяна на същата услуга. Като го питаше невинно защо лицето му е толкова зачервено и да не би да изгорял на слънце, скоро разбраха на какво се дължат изчервяванията му и не една жена в цитаделата ги намираше за изключително чаровни. Само след час може да загина или да ми се случи дори нещо още по-лошо, а те чакат да видят дали ще се изчервя. Той се окашля предпазливо ако ме изчакате отвън, ще ви подам и останалите си дрехи. Кълна се, една от жените се изкиска и дори устните на Елансо се изкривиха в усмивка, но Шатаян кимна и даде знак на помощничките си да съберат отрупаните купчини стари дрехи. Тя напусна последна и се спря на прага, за да добави и ботушите също. Моарейн се дай каза всичко. Той отвори уста, но размисли и се отказа да възразява бутушите му си бяха здрави. Бяха направени от Алвин Алван, обощаря на Емондово поле и му бяха удобни. Но ако жертвата на бутушите щеше да накара Шатаян най-после да напусне стаята и да го остави на мира, поне за малко бе готов да й даде и тях, и каквото още поиска. Нямаше време. Да. Да, разбира се. За мен е чест. И той хвана дръжката на вратата, подканяйки я да излезе останал най-сетне сам, Ранд се тръшна на леглото и започна да смъква бутушите си. Наистина му бяха удобни, макар и малко поизносени. Кожата им тук, там, беше охлузена, но все още можеха да се носят. След което припряно започна да се съблича, трупайки всичко върху старите бутуши. После също така припряно се измина мивката до вратата. Водата беше студена. Водата в мъжките отделения винаги беше студена. Гардеробът беше с три широки крила и всяка от вратите беше гравирана в сдържания шиенарски стил, по-скоро намеквайки, отколкото показвайки водопади и скални вирове. Той отвори средната врата и се стресна, когато видя това, което бе заменило старите му дрехи. Дози на пълта с високи яки, от най-финия вълнен плат, изкроени като най-елегантните дрехи, които беше виждал на гърба на някой богат търговец или лорд и всичките бяха избродирани като празнични дрехи. Цяла дозина. По три ризи за всяко сетре, от лен и коприна, с широки ръкави и маншети. Два плаща. Два при положение, че през целия си живот се беше оправил с едно, просто на метало. Единият плащ, тъмно-зелен, бе изработен семпло, от здрав вълнен плат, а другият беше тъмносин, с висока яка, с гайтани, изобразяващи чапли и още нещо, високо на лявата гръд, там, където някой лорд би носил своя герб. Ръката му сама се плъзна по плаща. Сякаш несигурни какво им предстои да напипат, пръстите му погалиха изпъкналата бродерия на змия, завила се почти в кръг, змия с четири крака и златна лъвска грива, с тяло, покрито с пурпурни и златисти люспи и всеки крак овенчан с по пет златни нокътя. Ръката му се дръпна, Сякаш се бе опарил. Светлината да ми е на помощ. Ама ли са ли я е направила това или Моарейн? Колцина са го видели? И колко от тях знаят какво означава? Дори и една да е пак е твърде много. Да ме изгори дано? Тя иска да ме убият. Проклетата Моарейн дори не пожела да поговори с мен, но ето че сега ми дават тези проклети нови дрехи, в които да загина. Почукването по вратата така го стресна, че чак подскочи. Готов ли сте? Чу се гласът на Елансо. Казах до последното парцалче. Може би все пак трябва да. Последва изкърцване, сякаш жената натискаше бравата. Стреснат, Ранто осъзна, че е съвсем гол. Ей сега, извика той. Мир, моля ви, не влизайте. Набързо събра на куп това, което беше съблякал, бутушите и всичко останало. Ей сега ще ви ги подам. Скрит зад вратата, той отвори толкова, че да може да избута купчината дрехи в ръцете на Штатаян. Това е всичко. Тя понечи да надникне. Сигурен ли сте? Моарейн се дай каза всичко. Може би все пак трябва да погледна. Това е всичко. Изръмжа той. Чест и почитания. И затръшна вратата. В коридора се разнесе женски смях. Той изруга под нос и припряно започна да се облича. Не смяташе да позволи на някоя от тези жени да нахълта отново и да му досажда. Платът на сивия брич се оказа по-груп, отколкото беше свикнал. Но въпреки това му беше удобен, а ризата с бухналите ръкави беше толкова бяла, че всяка добра стопанка от Емондово поле в деня за пране щеше да остане доволна. Високите до коленете нови бутуши му лепнаха, сякаш ги беше носил цяла година. И той се замоли да само да са направени от обощар, а не са дело на някоя е Седай. Дрехите в крилото на гардероба можеха да образуват куп, висок колкото самия него. Но все пак Ранд беше възвърнал навика си да се преоблича с чисти ризи и да не носи едни и същи гамаши ден след ден, докато потта и прахта не ги направят по-твърди и отбутуши. Той измъкна дисагите си от скрина до леглото и натъпка каквото можа в тях, след което с неохота просна изящния плащ на леглото, и натрупа върху него още ризи и бричове. Сгъна го така, че опасната бродерия да остане вътре и го завърза като денк, не по-различен от онези, които беше виждал на гърбовете на млади мъже по пътищата. Мощен звук на тромпети прокънтя отвън през бойниците прозорци, отвърнаха му роговете по колите на цитаделата. «Ще разплета тази дивотия, когато ми остане време», – промърмори той. Беше виждал как жените разплитат бродерия, когато направят грешка, или не им хареса шарката и смяташе, че няма да е особено трудно. Останалите дрехи, всъщност повечето от тях, напъха обратно в гардероба. Не беше нужно да оставя ясни знаци, че се кани да избяга, за някой, който можеше да надникне в стаята. Навъсен коленичи край леглото. Облицованата с плочки платформа под него всъщност бе печка, чийто слаб огън трябваше да затопля леглото в най-студените нощи на шиенарската зима. Нощите тук бяха по-студени, отколкото Ранд бе свикнал за това време на годината, но одеялата топлеха достатъчно. Той отвори вратичката на печката и извади един денг, който не можеше да остави. Елансо не би и предположила, че някой може да крие тук дрехи. Постави денка върху одеялата на леглото и го развърза. Плащат на веселчуна обърнат наопаки, за да се скрият стотиците кръпки по него, Кръпки с невъобразими размери и многообразие от цветове. Самият плащ беше достатъчно здрав, цветните кръпки бяха отличителният знак на Веселчуна. Бяха. Вътре имаше две кожени котии. В по-голямата имаше лютня, която той никога не бе докосвал. Лютнята не е предназначена за трома виселяшки пръсти, момче в другата, дълга и тънка. Лежеше инкрустираната с злато и сребро в лейта с чиято помощ неведнъж си беше изкарвал вечерята, откакто бе напуснал родния дом. Веселчунат Том Мерилин го бе научил да свири на флейтата преди да загине. Всеки път, когато я докоснеше, Ранд не можеше да не си спомни за Том, за пронизващите му сини очи и дългите бели мустаци, и как хвърли в ръцете им денка и им извика да бягат. А после се затича, в двете му ръце като по магия се появиха два ножа, Сякаш изнасяше представление и застана срещу Мърдраала, който бе дошъл, за да ги убие. Потръпна и завърза Денка. С това се свърши. Но се сети отново за вятъра на върха на кулата и тихо добави: Странни неща стават толкова близо до погибелта. Не беше сигурен, че вярва на тези думи, най-малко на съдържанието, което Лан се бе опитал да вложи в тях. Но във всички случаи, дори и без появата на Амирлинския трон, отдавна бе дошло времето да напусне Фалдара. Загърна се с плаща, който си бе оставил, тъмно зеление, който му напомняше за дома, за фермата в западния лес, където бе отраснал, и за водния лес, където се бе научил да плува. След това окачи на колана си меча с знака на чаплата и провеси от другата страна колчана с стрелите. Лъкът му с неизпъната тетива висеше на стената до лъковете на мат и перин – беше с две длани по-висок от собствения му ръст. Беше си го направил сам, след като пристигна във Алдара. И само още двама души, Лан и Перин, можеха да го изпънат. Нагласи одеялото и новия си плащ и ги метна на лявото си рамо, а върху тях постави седлото и стисна дръжката на меча. Мечът да ти е под ръка. Нека си мислят, че си опасен. Може би все някой ще се хване, открехна предпазливо вратата, и се увери, че коридорът е почти празен. Някакъв слуга в ливрея притича край него, но не го удостои дори с поглед. Щом забързаните му стъпки заглъхнаха, Рант излезе в коридора. Мъчеше се да върви естествено, дори небрежно, но знаеше, че с багажа и седлото на гърба прилича точно на това, което беше човек, тръгнал на път, от който няма намерение да се връща. Тромпетите призоваха отново, този път по-глухо конят му висок дорест жребец се намираше в северната конюшня, наричана още владетелската конюшня, близо до портата, използвана от самия лорд Агелмар, когато излизаш от да язди. Но точно днес владетелят на Фалдара или някой от фамилията едва ли щеше да язди, така че конюшнята трябваше да е празна, с изключение на конярите. От стаята на Ранд до владетелската конюшня можеше да се стигне по два пътя. Единият щеше да го преведе обиколно около цитаделата, зад личната градина на лорда Гелмар, после покрай задния край на крепостта, през ковачниците на налбантите, които в този момент най-вероятно също бяха празни, и през двора на конюшните. Достатъчно дълго, за да имат време да издадат заповед за издирването му, да го намерят и да го спрат преди да е стигнал до коня си. Другият беше по-кратък, през парадния двор където в момента пристигаше самата Амирлин с поне дозина Айес Седай. При тази мисъл, кожата му отново настръхна. Вече си бе имал работа с повече Айес Седай, отколкото се полагат на един обикновен човек за цял живот. Дори само една от тях беше повече от достатъчно. Всички сказания го твърдяха и той лично го беше изпитал. Въпреки това, не се изненада, когато краката му сами го повлякоха към парадния двор. Никога нямаше да види легендарния Тарвалон. Такъв риск не можеше да си позволи нито сега, нито никога, но можеше поне да хвърли един поглед към амирлинския трон преди да замине. Щеше да е все едно да види кралица. Едва ли ще е толкова опасно само да я погледне отдалече. После ще се махна и тя изобщо няма да разбере че съм бил тук. Отвори обкованата с желязо врата към външния параден площад и пристъпи мълчаливо навън. Проходите на стените, които го обкръжаваха, бяха претъпкани с войни, с слуги в ливреи, чистачи в изцапани с конска тор престилки, отрупани на гъсто, с деца, яхнали раменете на възрастните, за да могат да виждат над главите им или надничащи и зад кръстовете и коленете им. Всички тераси за стрелците бяха претъпкани като кошове с ябълки и дори от бойниците надничаха любопитни лица. Други хора бяха образували човешка стена около площада. Всички мълчаливо очакваха предстоящата церемония. Като се извиняваше на хората, които се случваше да бутне, Ранд започна да си пробива път покрай стената, пред ковачниците и складовете за стрели. Фалдара си беше укрепление, въпреки размерите на крепостта и мрачното и величие, и всички постройки в нея бяха предназначени за военни цели. Някои го изглеждаха намръщено, докато други се втренчваха озадачено в седлото и дисагите му, но никой не нарушаваше възцарилата се тишина. Повечето дори не си правеха труда да погледнат кой ги е бутнал. Не му беше трудно да вижда над главите на тълпата какво става сред площада. Точно пред вътрешната страна на парадните порти се бяха подредили 16 конници. Нямаше и двама с еднакво снарежение и еднакви мечове, и нито един не приличаше на Лан. Но Ранд не се съмняваше, че са стражници. Скръгли и квадратни, с издължени и тесни лица. Всички те имаха такъв вид, сякаш виждаха неща, които другите не можеха да видят, и чуваха неща, които останалите не можеха да чуят. Застанали в отпуснати пози, приличаха на глутница вълци. У всички имаше само едно общо нещо. Всички до един бяха наметнати с плащове, чието цветове се преливаха, като онзи, който Ранд за пръв път бе видял на раменете на лан, плащът, който понякога сякаш се сливаше с околната среда и изчезваше заедно с човека, който го носеше. Не беше никак лесно да наблюдаваш толкова подобни плащове на едно място, без да ти се свие стомахът. На десетина крачки пред стражниците стоеше редица жени, изправени пред конете си, с отметнати качулки на пелерините си. Сега вече можеше да ги преброи. 14. 14. А е, седай! Не можеше да са нищо друго. Високи и ниски, тънки и закръглени, с подрязани или дълги коси, спуснати на раменете или вързани на плитка. Дрехите им бяха не по-малко разнообразни от тези на стражниците, и с толкова различни кройки и цветове, колкото бяха жените. И все пак между тях също имаше нещо общо, нещо, което се долавяше само когато бяха застанали така една до друга. За жените сякаш нямаха възраст от това разстояние човек можеше да ги вземе за млади, но той знаеше, че отблизо ще се окажат до сущ като муарейн. Млади на пръв поглед, но всъщност не толкова, с гладка кожа на лицето, но с твърде зряло изражение и очи, които знаеха твърде много. Отблизо ли? Глупак. Та аз вече съм твърде близо. Да ме изгори дано, вече отдавна трябваше да съм далеч от тук, понечи да продължи към целта си, друга обкована с желязо врата на отсрещната страна на площада, но не можа да се сдържи да не погледне какво става в средата му. Външно спокойни, Айя Седай не обръщаха никакво внимание на множеството зрители и следяха единствено спуснатите завеси на Паланкина, който се намираше в центъра на площада. Конете, които го носеха, стояха мирно, като че до тях бяха застанали коняри, но всъщност до Паланкина стоеше само една снажна жена, с лице на Аес Седай, която изобщо не поглеждаше към животните. Държеше пред себе си с две ръце висок, колкото нея е жезъл, овенчан с позлатен пламък. В другия край на площада, срещу Паланкина, бе застанал лорд Тагелмар, изправен, неподвижен и безмълвен като скала, с неразгадаемо изражение. Тъмносиньото му сетре, с висока яка, бе извезено с трите червени лисици в бяг, герба на двора Джагат, и възнасящия се черен ястреб, символа на Шиенар. До него стоеше шамбая на Тронан, попрегърбен от тежеста на годините, но все още снажен. Знакът на трите червени лисици увенчаваше високия жезъл в ръцете му. Ронан беше равнопоставен на Елансо в надзора на цитаделата, Шамбаян и Шатаян, но Елансо бе оставила в неговите ръце твърде малко задължения, свързани главно с церемониите и ролята му на личен секретар на лорда Гелмар. Косите и на двамата бяха завързани на бели като сняг опашки. Всички участници в церемонията стражниците Айес Седай, владетелят на Фалдара и неговият Чамбаен стояха безмълвни. Наблюдаващото множество сякаш без пряло да диша. Въпреки желанието си Ранд се закова на място. Изведнъж, Ронан вдигна жезала в ръцете си и удари силно три пъти с него в широките каменни плочи, за да призове към тишина. Кой пристига тук? Кой пристига тук? Кой пристига тук? В отговор жената до Паланкина също удари три пъти с жезъла си. Пазителят на печатите. Пламъкът на Тарвалон. Амирлинския трон. Защо трябва да пазим? Запита настоятелно Ронан. Заради надеждата на човечеството, отвърна високата жена. От кого пазим? От сянката по обед. Колко още ще бдим? От изгрев слънце до изгрев слънце, докато се върти колелото на времето. Агилмар се поклони и полахът на пролетния вятър развя бялата опашка на косата му. Фалдара ви предлага хляб, сол и гостоприемство. Добре дошла, Амирлински трон във Фалдара. Тук пазим неотстъпно. Тук мирът е съхранен. Добре дошла. Високата жена дръпна завесата на Паланкина и от него слезе Амирлинския трон. Тъмнокоса и лишена от възраст, като всички ае седай. Тя стъпи на земята и бавно огледа събралото се множество. Ранд присви очи, когато погледът и премина през него. За миг му се стори, че го докосна, но очите й продължиха нататък и се спряха на лорда Гелмар. Един лакей в ливрея коленичи до нея и поднесе сребърна табла с гънати влажни кърпи, от които все още се вдигаше пара. Тя изтри церемониално ръцете и лицето си. Благодарност за твоето гостоприемство, синко. Да но светлината да освети двора на Джагат. Да но светлината да освети Фалдара и нейните хора. Агелмар се поклони отново. Висока чест ни оказвате, майко. Това, че тя го нарече синко, а той нея, майко, не прозвуча никак странно, въпреки че ако се съдеше по нейното гладко лице и бръчките по неговото, мъжът спокойно можеше да бъде нейн баща или дядо. Осанката й беше още по-величествена и от неговата. Дворът на Джагат е ваш. Фалдара е ваша. От всички страни се надигнаха възгласи и удариха като мощни приливни вълни в стените на цитаделата. Ран потръпна и се запъти припряно към спасителната врата, без повече да се интересува дали няма да блъсне някого. Това твое проклето въображение. Та тя дори не знае кой си. За сега. Кръв и пепел, ако те познаваше не искаше и да си помисли какво щеше да стане, ако го познаваше, ако знаеше какво е той. И какво ли щеше да стане с него, когато разбереше. Зачуди се дали вятърът преди малко на покрива на кулата нямаше нещо общо с нея. Айес Седай можеха да предизвикват такива неща. Въздъхна с облегчение едва след като се промуши през вратата и я затръшна зад себе си. Възгласите на посрещачите на площада заглъхнаха зад гърба му. Коридорите тук се оказаха също толкова празни, колкото предишните, и той едва се сдържа да не затича. Навън, през един по-малък площад с водоскок в средата, после по друг коридор и по наслания с каменни плочи двор пред конюшните. Владетелската конюшня, построена като част от крепостната стена, беше висока, продълговата сграда с големи прозорци, гледащи навътре, а отделенията за конете бяха на две нива ковачницата от другата страна на двора беше безмълвна. Налбантът и ратаите му бяха отишли да видят посрещането. Тема, главният коняр, мъж с грубовато лице, го посрещна с нисък поклон пред широките врати на конюшнята, като докосна с длан челото и после сърцето си. Готов да ви служа с дух и сърце, милорд. Какво ще благоволите да направи тема за вас? Той нямаше воинска опашка. Косата му се безпластила на главата му като обърната сива купа, Ранд въздъхна. За стотен път ти казвам, тема, не съм никакъв лорд. Както пожелаете, лорд». Последва още по-чинен поклон. Това, което предизвикваше проблема, беше името му и асоциацията, която предизвикваше. Ранд Алтор. Аллан Ман -драгоран. Прилан. Според обичая на Малкиер, кралското Ал. Го означаваше като крал, макар че той самият никога не използваше това име. Заран това Ал беше просто част от името му, макар да беше чувал, че някога, преди много време, преди две реки да се нарекат така, е означавало Синна. Но някои от слугите в цитаделата на Фал, Дара, го бяха разбрали в смисъл, че и той е крал или поне принц. Всичките му възражения бяха довели само до това, че го понижиха до ранга на лорд. Поне така му се струваше. Не беше виждал толкова поклони и раболепство, дори пред самия лорд Агелмар. Искам да ми оседлаеш Дорчо Тема. Знаеше, че няма смисъл да настоява сам да си го оседлае. Тема нямаше да позволи Ранд да си изцапа ръцете. Смятам да прекарам няколко дни с околностите на града, само веднъж да се озовеше на гърба на дорестия си жребец и след няколко дни щеше да е край река Еринин или дори отвъд границата, Фарафел. И повече няма да могат да ме намерят, Конярят се прегъна почти на две и замръзна в тази поза. Простете, милорд, прошепна той дрезгаво. Моля да ми простите, но Тема не може да се подчини. Смутен, ран се изчерви и предпазливо се огледа, но около нямаше никой, след което сграбчи мъжа за рамото. Не можеше да спре Тема и неколцина като него да се държат по този начин, но поне можеше да се опита да направи така, че друг да не забележи раболепието им. Защо да не може тема? Тема, погледни ме в очите, моля те. Защо не може? Заповядано е, милорд. Отвърна шепнешком тема. Очите му останаха сведени, не от страх, а от срам, че не може да изпълни искането на Ранд. От подобно нещо шиенарците се срамуваха толкова, колкото други хора, ако ги дъмгосат с етикета крадец. Нито един кон не може да излезе от тази конюшня, докато не бъде отменена заповедта. Не само от тази, а от никоя конюшня в цитаделата, Милорд. Ран, понече да успокои човека, че всичко е наред, но вместо това облиза устни и запита смутено. Нито един кон от никоя конюшня. Да, Милорд. Заповедта я донесоха преди малко. Само преди няколко минути. Гласът на тема възвърна силата си. Освен това, всички порти са затворени, Милорд. Никой не може да влиза или напуска без разрешение. Дори и градският патрул. Така поне казаха. Ранд преглътна с усилие, но не можа да се отърве от чувството, че нечии пръсти са се впили в гръкляна му. Тази заповед тема, лорд Тагелмар ли я е издаде? Разбира се, милорд. Кой друг във Фалдара би могъл да издаде такава заповед? Кой друг? Най-голямата камбана на камбанарията на цитаделата изкънтя и Ран подскочи като ожилен. Към нея се присъединиха и други камбани из целия град. Ако ми е позволена тази дързост, проговори конярят, надмогвайки ека на камбаните, Милорд би трябвало да е много щастлив. Ранд трябваше да извика, за да преодолее шумотевицата. Щастлив ли? Защо? Посрещането свърши Милорд. Тема посочи към камбанарията. всеки момент Амирлинският трон ще изпрати да повикат Милорд, както и приятелите на Милорд при нея. Ранд хукна. Мерна само за миг изумената физиономия на тема и изчезна. Изобщо не го интересуваше какво щеше да си помисли конярят. Тя всеки момент ще изпрати хора да ме намерят. Глава 3. Приятели и врагове. Преди да се доближи до портата, младежът забави ход и се постара да си придаде небрежен вид и да не се издава, че бърза. Засводената порта беше здраво залостена. През нея едва можеха да минат двама ездачи един до друг – но като всички порти по външните стени на града, тя беше покрита с опков от черно желязо и бе затворена с дебел лост. Пред нея стояха двама стражи с обикновени конични шлемове и плетени ризници, с дълги мечове, чието дръжки стърчаха зад раменете им. На гърдите на златистите им туники бе извезан черния ястреб. С единия се познаваха бегло, Раган върху тъмната кожа на лявата буза на Раган личеше бял триъгълен белек от тролокска стрела. Когато мъжът видя Ранд, сипаничевата кожа по бузите му се сви на тръпчинки от появилата се усмивка. Мир Ранд Алтор почти извика Раган, за да надмогне ека на камбаните. По главите ли ще одреш зайците или още твърдиш, че тази тояга е лък? Другият страж помръдна и се изпречи в полуразкрач пред портата. Мир да те окриля, Раган отвърна Ранд и спря пред тях. Струваше му известно усилие да придаде спокойствие на гласа си. Знаеш много добре, че е лък. Виждал си ме как стрелям с него. Не е добър за езда. Намеси се кисело вторият страж. Сега Ранд позна и него, схлътналите му, почти черни очи, които сякаш изобщо не мигаха. Надничаха изпод шлема сякаш от две пещери. Той допускаше, че е възможно да му се случи и по-лошка късмет от това тъкмо масема да пази портата, въпреки че не се сещаше какво може да е по-лошо, ако се изключеше среща с някоя червена аес седай. Прекалено е дълъг, добави Масема. С конния си лък аз изстрелвам, три стрели, докато ти успееш да пуснеш една с това чудовище. Ранд се усмихна на сила, за да си даде вид, че го приема като шега. Масема обаче, нито умееше да се шегува нито се смееше на чужди шеги. Повечето мъже в Фалдара приемаха Ранд благосклонно, нали тренираше Слан и лорд Тагелмар го канеше на трапезата си и най-важното. Беше пристигнал в Фалдара в компанията на Муарейн, а е Седай. Някой обаче изглежда, не можеха да забравят, че е чужденец и едва скланяха да разменят по някоя и друга дума с него и то само ако им се наложеше а Масема беше най-тежкият случай от всички. За мен си е добър, отвърна Ранд. Като стана дума за зайци, Раган, какво ще кажете да ме пуснете за малко навън? Целият този шум и навалица ми дойдоха много. Реших да изляза малко на лов за зайци, тако ще и да не ударя нито един. Раган се извърна към Масема и Ранд се обнадежди. С Раган човек можеше да се разбере. Въпреки Белега, който правеше лицето му мрачно, той беше благ човек и изглежда го харесваше. Но Масема поклати твърдо глава и Раган въздъхна. Не може да стане, Ранта Алтор. Мъжът кимна леко към. Масема сякаш да обясни, че не зависи само от него. Никой не може да напусне без писмено разрешение. Да беше ни помолил преди няколко минути. Току-що получихме заповед да затворим портите. Но защо лорд Агелмар ще иска да задържи тък момент, Масема оглеждаше вързопите и дисагите на раменете му. Ранд се постара да не му обръща внимание. Та аз съм негов гост. Обърна се той към Раган. Мога да си отида, когато пожелая. Защо ще му трябва да издава такава заповед, тъкмо за мен? Това е заповед на лорда Гелмар, нали? При тези думи Масема примигна и вечно смръщеното му лице се намръщи още повече, като че ли изведнъж забрави за товара на гърба на Ранд. Раган се изсмя. Че кой друг би могъл да издаде подобна заповед? Ранд Алтор. Разбира се, на мен ми я предаде Юно, но кой друг би могъл да я издаде? Очите на Масема не мигаха приковани в Ранд. Просто искам да поизляза малко сам. Това е всичко, каза младежът. Е, тогава ще взема да се поразходи из градините. Там няма зайци, но поне няма да има и такава шумотевица. Светлината да ви освети. Мир вам. И той си тръгна без да изчаква ответните благословии, решен в никой случай да не пристъпва в градините. Да ме изгори дано, щом церемониите са свършили. Там сигурно ще бъде пълно сая седай, усещайки погледа на масема зад гърба си. Беше сигурен, че е на масема. Той закрачи, без да бърза. Близо до казармените кухни коларската порта, през която се доставяха хранителните продукти за цитаделата, също беше здраво залостена и охранявана от двама стражи. Отмина е бързешком, прекосявайки площадчето пред кухнята, сякаш изобщо не беше имал намерение да се приближава до нея. Кучешката порта на гърба на цитаделата, висока и широка само колкото да мине, един спеше ударение на човек, също се оказа затворена и под охрана. Портите не бяха много въпреки могъщите размери на цитаделата, но след като и кучешката беше затворена, значи всички бяха блокирани. Ако намереше някое въже да се прехвърли. Той се изкачи по една от стълбите на външната стена до широкия парапет с отвори за стрелците. Не се чувстваше много удобно тук, така високо и изложен на вятъра. Но от тук можеше да погледне над високите комини, изкосените покриви през целия град, чак до външните стени. Въпреки дългия му престой, тук тези къщи му изглеждаха твърде необичайни в сравнение с онова, с което беше свикнал в две реки. Страхите им стигаха почти до земята, сякаш цялата къща се състоеше от един покрит с дървени шинди покрив. А комините бяха извъртени по тъгъл, та зимният сняг да се плъзга покрай тях. Просторен, павиран с камъни площад обкръжаваше цитаделата, но на улиците на стотина крачки зад него бяха изпълнени с хора, заети с ежедневните си дела. Продавачи в дълги престилки, застанали пред дюкяните си, Селени в груби дрехи, дошли в града да продават или да купят нещо, градски хора, струпали са на малки групи и несъмнено обсъждащи внезапното пристигане на Амирлинския трон. Успя да види, че през една от портите на градската стена преминават коли и хора. Явно нейните пазачи не бяха получили разпореждане да спрат движението. Той вдигна очи към най-близката стражева кула. Един от войниците му махна с облечената си в метална ръкавица ръка. Ранд се засмя горчиво и отвърна на поздрава. Всяка негова стъпка по стената беше под поглед на стражите. Той се надвеси през амбразурата и погледна надолу по отворите в каменния зид, предназначени да се набият в тих дървени гради. И още по-надолу, към косото каменно оширение, образуващо дъното на сухия сега ров в основите на крепостта. 20 крачки широки и 10 дълбок, с гладко полирани и хлъзгави камъни, Ограден с ниска стена, скосена така, че всичко да се вижда отгоре и да предпазва да не би някой случайно да падне в него, а на дъното му имаше цяла гора от остри като браснач метални наконечници. Дори да разполагаше с въже и да нямаше никакви стражи. Нямаше да може да го преодолее. Това, което бе предназначено да държи тролоците извън стените на цитаделата, сега също толкова успешно го задържаше вътре. Изведнъж се почувства изтощен до мозъка на костите си изцеден. Амирлинският трон беше тук, а той не можеше да се измъкне. Изход нямаше, а Амирлинският трон беше тук. Ако тя знаеше, че е тук, ако тък му тя бе изпратила онзи вятър, значи вече го преследваше, искаше да го улови с цялата мощ на ЕС Седай. Зайците имаха по-голям шанс да се спасят от неговия лък, но той не смяташе да се предава. Някои твърдяха, че хората от две реки били толкова упорити, че може ли да научат и мулетата на инат. Когато не им оставаше нищо друго, хората от две реки залагаха на своя инат. Слезе от стената и тръгна през цитаделата. Все едно му беше къде отива, стига да не е там, където го очакваха. По-далече от стаята му, по-далече от конюшнята или от портите, Масема сигурно щеше да подхвърли на Юно, че се опитва да напусне. По-далече и от градините. Знаеше само, че трябва да стой на страна от всички Ая Седай. Дори от Моарейн. Виж, тя знаеше. Въпреки това, не беше направила нищо срещу него. За сега, доколкото на теб ти е известно. Ами ако е променила намеренията си, може би тък му тя е извикала Амирлинския трон, изведнъж почувствал се самотен и изгубен, той опря рамо в каменната стена на коридора. С невиждащи очи се взря в празната далечина и му се привидяха твърде нежелани неща. Опитомен. Нима наистина ще е толкова лошо? Веднъж да се свърши. Наистина ли ще свърши? Затвори очи, но продължаваше да вижда самия себе си, как се крие като заек и няма къде да избяга, а и ес седа и стесняват кръга около него като хищни врани. Веднъж опитомени, повечето мъже умират. Не им се иска да живеят повече, твърде добре си спомняше думите на Том Мерилин, за да може да го приеме. Отърси енергично глава и тръгна по коридора. Нямаше смисъл да стои на едно място, докато го намерят. Все пак, колко време му оставаше докато го намерят? Като овца в кошара? Колко време? Докосна дръжката на меча. Не, няма да бъда като овца, въпреки Аес седай, и всички останали почувства се глупаво, но продължи напред с повече решителност. Хората се връщаха към обичайните си задължения от кухнята близо до голямата зала, където Амирлинския е трон и нейната свита щяха да пируват тази вечер, се носеше врява и дрънчене на съдове. Готвачки, кухненски прислужници и носачи се суетяха припряно и с нея. Над огньовете се въртяха дълги шишове с нанизани на тях парчета месо. Той бързо си проправи път през горещината и парата, през миризмите на печено и кухненски подправки. Никой не му обърна особено внимание, всички бяха твърде улисани в работата си. Задните помещения за слугите гъмжаха като разринат мравоняк. Мъже и жени сновяха и си надяваха най-хубавите и чисти ливреи. Момченца размахваха дървени мечове, а момиченцата бяха наизвадили издяланите си от дърво кукли и всяко твърдеше, че нейната е Амирлинския трон. Много от вратите на малките слугински стаички стояха постоянно отворени, преградени само с дебели завеси. Обикновено това означаваше, че обитателите им са готови да посрещнат гости, но в момента просто показваше, че бързат. Дори онези, които му се покланяха, го правеха набързо, без да се спират. Дали някой от тях, докато обслужваше, нямаше да чуе, че го търсят и да спомене, че го е видял, да проговори пред някоя Айес Седай и да каже къде могат да го намерят. Струваше му се, че го изглеждаха лукаво, докато преминаваше из коридорите на слугинския отсек – и се взират преценяващо след него. Струваше му се, че дори дечицата го изглеждат с проницателно любопитство. Знаеше, че всичко това е само плод на въображението му. Сигурен беше, не можеше да е друго яче, но въпреки това, когато помещенията на слугите останаха зад гърба му, се почувства сякаш току-що се е измъкнал от капан, който всеки миг можеше да штракне. Някои места из цитаделата бяха безлюдни все едно, че обитателите им внезапно бяха пуснати в почивка. Ковачниците, например, са загаснали огнища и празни наковални. Празни. Студени. Безжизнени. И въпреки това, като че ли не бяха празни. Кожата му настръхна и той се завъртя на пети. Не, тук наистина нямаше никой. Само огромните квадратни скринове с ковашки инструменти и варелите за закаляване, пълни с мъзнина. Космите по врата му настръхнаха, и той отново рязко извърна глава. Чукове, маши и клещи, окачени на местата си по стените. Той е досано огледа голямото помещение. Не, тук няма никой. Това е само въображението ми. Този вятър и е мирлин. Те са достатъчни да си въобрази човек, какво ли не. Извън двора на уражейниците вятърът внезапно се завихри около него. Въпреки волята си, той подскочи стреснато, стори му се, че иска да го сграбчи за миг отново подуши смътно доловимата миризма на гнило и чу как нечий глас зад гърба му се изкиска лукаво. Само за миг, изплашен, той се завъртя и отново огледа всичко наоколо. Дворът, наслан с груб камък, бе абсолютно празен, с изключение на него самия. Само това твое проклето въображение. Въпреки това се затича и му се стори, че отново чува зловещия кикот зад гърба си, този път без вятъра в двора на дърводелците неведомото присъствие отново се появи. Чувството, че тук има някой. Усещането, че към него надничат нечи очи. И зад високите купчини дървени трупи или камарите на цепени дърва. Или през процепите между подредените дъски и бичмета, приготвени да бъдат отнесени в другия край на двора, в дърводелската работилница, която бе затворена. Реши да не се оглежда повече, отказа се да мисли възможно ли изобщо нечии очи да се придвижват толкова бързо от едно място на друго, в един миг, зад купчината дърва за огрев и веднага след това да прекосят двора и да се озоват зад подредения дървен материал, без дори да успее да ги мерне, колкото и внимателно да се оглежда. А беше сигурен, че са едни и същи очи. А може би просто вече полудявам ран потръпна. Не, още не. О, светлина моля те, още не превил гръб, той се прокрадна през дърводелския двор. Очите го последваха. През тъмни коридори, осветени само от понякой и друг факел, през складови помещения, пълни с сух грах и боб, отрупани с штайги и съхнала ряпа и глави цвекло, или напълнени догоре с бъчви вино, или каци осолено говеждо, или бурета сейл. Очите бяха навсякъде или го следваха, или вече го чакаха, когато се озовеше в следващото помещение или коридор. Не усещаше ничии стъпки, освен собствените си, не чуваше изкърцване на врата, освен когато той самият отваряше или затваряше, но очите бяха там. Светлина, полудявам, а след това отвори поредната врата на някакъв склад и го обля, вълна от човешки гласове и смях, която го изпълни с облегчение тук дебнещите невидими очи ги нямаше. Влезе. Половината помещение беше пълно до тавана с чували зърно. В другата половина дозина мъже бяха коленичени в плътен полукръг пред голата стена. Всички бяха облечени в къси, кожени пълта и бяха сподстригани като спаница коси, типични за слугите. Липсваха както военските опашки, така и ливреите. Между тях нямаше такива, които можеха случайно да го издадат. А нарочно, сред тихото мъжко мърморене се чуваше тракането на зарове, прекъсвано от нечи, дрезгав смях при хвърлянето. Лоял наблюдаваше играта на зарове, търкайки замислено брадичка с котрето си, по-дебело и от най-големия човешки палец, а главата му стигаше почти до гредите, наблизо два разтега над пода. Появата на Огиер не беше нещо обичайно за граничните земи, както и за където и да било другаде, но тук все пак те бяха познати и приети, а и вече от доста време пребиваваше в Алдара и видът му не предизвикваше особено оживление. Тъмната туника на Огиер с високата твърда яка бе закопчана до врата му и падаше свободно над високите му бутуши. Един от джобовете му беше издут от нещо. Книги най-вероятно, доколкото Ранд го познаваше, дори когато гледаше залаганията, Лоял не можеше да се раздели за дълго с любимите си книги. Въпреки тревогите си, Ранд усети, че се е ухилил. Лоял често предизвикваше усмивката му. Огир знаеше толкова много за някои неща и толкова малко за други, а изглежда, искаше да знае всичко. И все пак Рант помнеше какво бе изпитал, когато за първи път видя Лоял с туфите косми, стърчащи от клепналите му уши, свеждите му провиснали като дълги мустаци, и носа му, широк почти колкото лицето му, видя го и си помисли, че стои пред тролок. Все още го беше срам за това. Огиери тролоци. Мърдра и какви ли не още ужаси от тъмните кътчета на среднощни приказки. Неща от сказания и легенди. Така си беше мислил за тях преди да напусне Емондово поле. Но откакто напусна родния дом, беше срещал твърде много въплатени и крачещи по света сказания, за да продължава да е сигурен кое е истинско и кое е измислено. Ай е седай, невидими преследвачи, вятър, който те хваща и задържа. Усмивката му угасна. Всичко от приказките е истина, промълви той. Ушите на Лоял помръднаха и той извърна глава към Ранд, когато видя кой е широкото му лице се разполови в усмивка. А, ето те и теб гласът му избръмча като майски бръмбър. Не те видях на посрещането. Виж, такова нещо до сега не бях виждал. Не мислиш ли, че изглежда малко уморена? Не ще да е лесно да си я мирлин. По-тежко е, отколкото да си старей, предполагам. Той замълча замислено, но само колкото да си поеме дъх. Кажи ми, Ранд, и ти ли играеш на зарове? Тук играят по-проста игра, само с три зара. Ние в динки използваме четири. Но знаеш ли, не ми дават да се включа. Казват ми само слава на строителите, обаче не смеят да залагат срещу мен. Не смятам, че е честно. А ти? Заровете, които използват, са толкова дребни. Той се навъси, оглеждайки един от заровете в дланта си, голям почти колкото човешка глава, но все пак мисля. Ранд го сграбчи за ръката. Строителите. Луиел, Огиер са построили Фалдара. Нали така? знаеш ли някакъв изход от тук, освен портите? Макар и някаква дупка, от която да използи човек. Или канал. Каквото и да е, колкото да може човек да се провре през него. Е, и ако не духа вятър в нея, ще е още по-добре. Лоял се намръщи с досада и дългите му вежди се спуснаха почти до бузите. Ранд, Огиер са построили мафал да даранел, но онзи град е бил разрушен още по време на трологските войни. Това, той леко докосна каменната стена с широките си пръсти. Е построено от хора. Мога да ти нахвърлям плана на Мафал да даранел. Виждал съм веднъж картата му в една стара книга в Стединг Шантай. Но за Фал Дарът знам точно толкова, колкото и ти. Макар, че е построен добре, нали? Грубо, но добре. Ран притисна гръб в стената и затвори отчаяно очи. Трябва да намеря някакъв изход, прошепна младежът вратите са залостени и не ме пускат да изляза, а трябва на всяка цена да се измъкна от тук. Но защо, Ранд, попита го огрижен лоял. Тук никой няма да ти причини зло. Добре ли си, Ранд? Изведнъж гигантът извика силно. Мат. Перин. Мисля, че на Ранд му е лошо. Ранд отвори очи и видя двамата си приятели, които се надигнаха от групата мъже. Мат Калтон. Дългокрак като штъркел, с вечната си полуосмивка, като че ли виждаше нещо смешно там, където никой друг не го забелязваше. Кадрокосият Перин Айбара с широките рамене и с ръце, заякнали от работата му като чирак в селската ковачница. И двамата все още носеха дрехите си от две реки, груби и здрави, макар и поизносени от дългото пътуване. Мат хвърли заровете и стана. Един от мъжете подвикна. «Ей, южняко!» Не можеш да напускаш играта, когато печелиш. По-добре е, отколкото когато губиш, отвърна му мат със смях и несъзнателно докосна с длан се трето си на кръста. Ран присви очи. Под дрехата си мат носеше една кама с рубин на дръжката. Кама, от която никога не се отделяше кама, от която не можеше да се отдели. Оръжието беше заразено от мъртвия град Шадар Лугот, заразено и покварено от зло, не по-малко опасно от това на тъмния от злото убило Шадар Логот преди 2000 години, злото, което все още обитаваше из оставените му руини. Тази зараза можеше да убие мат, ако камата останеше у него. И още по-бързо можеше да го убие, ако я махнеше от себе си. Ще получиш друга възможност да спечелиш. Киселото сумтене на коленичилите мъже показа, че не вярват много на такъв шанс. Перин последва мат, свел глава към пода. Напоследък Перин непрекъснато държеше очите си сведени и раменете му бяха привити, като че ли мъкнеше някаква непосилна, дори за него, тежест. Какво ти е, Ранд? попита Мат. Побелял си като ризата, дето си облякал. Ей, ама откъде си взел тези дрехи? Да не ставаш шиенарец. Дали да не взема и аз да си купя едно такова сетре и една нова риза. Той разтърси джоба на сетрето си и в него издрънчаха монети изглежда, ми върви на зарове. Хвърля ги и винаги печеля. Няма защо да си купувате, отвърна уморено Ранд. Моарейн се е разпоредила да сменят всичките ни дрехи. Доколкото знам, вече са ги изгорили, с изключение на това, което е по вас. Елансо сигурно ще ви намери тук, за да ви вземе и тези, тъй, че на ваше място бих се преоблякал бързо, докато не ви ги е свалила от гърбовете. Перин така и не вдигна очи, но бузите му се изчервиха, а мат се ухили още повече, макар хитрата му усмивка да изглеждаше малко пресилена. Двамата също се бяха сблъсквали със странните тукашни порядки в баните и само мат се правеше, че не го притесняват. И не ми е лошо. Просто трябва да се махна от тук. А Мирлинския трон е тук. Лан каза, каза, че след като тя е тук, за мен щяло да е по-добре да съм поне на седмица път от този град. Трябва да се махна, а всички порти са залостени. Той ти е казал такова нещо? Мат се намръщи. Не разбирам. Той никога не би казал нищо против някоя АЕС Седай. Но защо? Виж какво, ранд на мен лично АЕС Седай не ми харесват повече отколкото на теб. Но те няма да ни направят нищо лошо. При тези думи той сниши глас и се огледа през рамо, за да се увери, че никой от комърджиите не ги подслушва. В граничните земи може и да съществуваше боязън към Айес Седай, но липсваше каквато и да било омраза към тях и всякаква непочтителна дума по техен адрес можеше да вкара човек в кръмола, ако не и да му навлече някоя по-голяма неприятност. Виж, например, Моарейн. Тя не е толкова лоша, въпреки че е Айес Седай. Разсъждаваш като стария Кен, боя с неговите високопарни приказки в Ханавинострой на село. Имам предвид, че тя не ни е направила нищо лошо, нито пък те биха ни навредили. Защото е страх, че могат да ни навредят. Перин вдигна очи. Жълти очи, блестящи на сумрачната светлина, взърнения склад като потъмняло злато. Моарейн ли не ни е направила нищо лошо? Помисли си Ранд. Когато тримата напуснаха две реки, очите на Перин бяха също толкова тъмнокафяви, колкото тези на мат. Ранд нямаше представа какво бе причинило тази странна промяна. Перин не искаше да говори за това. Но промяната се беше появила едновременно с превитите рамене и с тази негова отчужденост, която го правеше да изглежда самотен дори сред близките си приятели. Очите на Перин и камата на мат. Нито една от тези неприятности нямаше да се случи, ако не бяха напуснали Емондово поле, а тък му Муарейн ги беше отвлякла от родния край. Знаеше, че не е справедлив. Ако бяха останали в селото си, Сигурно щяха да загинат от ръцете на трулуците заедно с по-голямата част от населението на Емондово поле. Но това не можеше да накара Перин да се засмее както по-рано, нито да махне камата на Мат от колана му. А аз, ако си бях останал от дома и бях оживял, дали щях да се превърна в това, което съм сега, поне нямаше да се тревожа за онова, което е седа и се канят да ми сторят, Мат продължаваше да го гледа озадачено а Перин го наблюдаваше изпод подвежди. Лоял търпеливо чакаше отговора му. Ранд не можеше да им обясни, защо му се налага да се крие от Амирлинския трон. Те не знаеха нищо за него. Знаеше Лан, знаеше и Муарейн. Знаеха също така Егвин и Нинив. Искаше му се никой да не знае, най-много от всичко му се искаше Егвиин да не знае. Но поне Мат и Перин, както и Лоял, все още вярваха, че той си е същият. Помисли си, че по-скоро би умрял, отколкото да им каже, и да види колебанието и тревогата, изписани на лицата им. Понякога ги долавяше в очите на Егвиин и на Нинив, въпреки усилията им да не се издават. Някой ме наблюдава. Отрони най-сетне той. Преследваме. Само, само дето няма никой. Перин изненадан вдигна глава, а Мато близа усни и прошепна. Чезнещ. Разбира се, че не и сумтя лоял. Как може някой безок да проникне в Аудара, било в града или в цитаделата? Според закона никой в чертите на града не може да крие лицето си, а осветителите са задължени през цялата нощ да поддържат запалени всички улични фенери, така че за мърдралите да няма сенки, в които да се спотайват. Не. Това не може да бъде. Стените не могат да спрат един чезнещ промърмори мат. Не и ако тази твар наистина пожелая да проникне. Не знам доколко законите и фенерите вършат някаква работа. Не говореше като човек, който само преди половин година бил уверен, че чезнещите са създания от веселчунски приказки. Той също бе видял и преживял твърде много. А освен това, и вятърът, добави Ранд. Гласът му леко трепереше, докато им разказваше какво бе усетил на върха и акулата. Перин стисна юмруци и, и кокалчетата на пръстите му изпукаха. Просто искам да се махна от тук. Завърши Ранд. Искам да замина някъде на юг. По-надалече. Просто да замина някъде далече. Но щом вратите са залостени, каза Мат. Как ще се измъкнем? Ранд го зяпна. Да се измъкнем ли? Той трябваше да замине сам. Можеше да е опасно за тях, ако са край него. Беше се превърнал в заплаха за тях а дори и Муарейн не можеше да каже колко време му остава. Мат, знаеш, че трябва да отидеш в Тарвалон с Муарейн. Тя каза, че само там ще можеш да се разделиш с тази проклета кама, без да загинеш. А знаеш много добре какво ще ти се случи, ако я задържиш. Мат докосна несъзнателно се трето си над камата. Дарът на Аес се дае стръв за риба, цитира тихо приятелят му. Какво пък, може да не искам да налапам въдицата, може би това, което иска да ми направят в Тарвалон, е по-лошо от това, което би ме сполетяло иначе. Може би просто лъже. Истината, казана от е ДАЕС Седай, никога не е онова, което си мислиш, случайно да знаеш други поговорки, попита го язвително рант. Южнякът носи скъп гост, северният вятър, празна къща. Прасето и със злато да го боядисаш, пак си е прасе. Какво ще кажеш за, който приказва само за стригане, остава без овци? Или приказките на глупака са прах? Успокой се, Ранд, прекъсна го тихо Перин. Няма защо да си толкова груб. Нима, може пък да не искам двамата да тръгнете с мен, непрекъснато да ми се мутаете в краката, да изпадате в какви ли небеди и да очаквате все аз да ви измъквам. Случайно да ви е хрумвало това, да ми изгори дано. никога ли не сте си помисляли, че може да ми е омръзнало непрекъснато да ви виждам, накъдето и да се обърна. Все около мен. Това наистина ми омръзна. Обидата, изписана на лицето на Перин, го сряза като нож, но въпреки това той продължи безжалостно. Тук някои смятат, че съм лорд. Лорд. Може пък това да ми харесва. А я е се вижте двамата, играете ми тук, на зарове с долни коняри. Не когато си тръгна, ще тръгна сам. А вие двамата, ако искате, вървете в тарвалон. А ако искате, можете и да се обесите, все ми е едно. Аз тръгвам сам. Лицето на Мат се беше вкочанило и той беше стиснал дръжката на камата под сетрето си, така че кокалчетата на пръстите му бяха побелели. Щом така желаеш, отвърна студено приятелят му. До сега смятах, че ние, както желаеш, Алтор. Но ако аз реша да напусна едновременно с теб, ще го направя. А ти ако искаш, стой на страна от мен. Никой няма да тръгва никъде. Намеси се Перин. Нали портите са затворени? Той отново бе забил поглед в пода. Сред играчите на Зарове избухна смях заради нечия загуба. Дали ще тръгнете или ще останете, промълви Лоял. Дали заедно или по-отделно, това няма никакво значение. И тримата сте тавирен. Дори аз го разбирам, просто по нещата, които се случват около вас. А и самата му седа седай го твърди. Мат вдигна ръце. Престани, Лоял. Не искам повече да чувам за това. Лоял поклати глава. Дали искаш да го чуваш или не? То си е така. Колелото на времето тъче шарката на века, вплитайки човешките съдби като нишки. А вие тримата сте тавирен в самия център на сплита. Лоял казах: "Престани. За известно време колелото ще заплете нишката около вас тримата, каквото и да правите. А това което предстои да извършите, по-вероятно ще бъде избрано от самото колело, а не от вас." Тавирен завличат историята след себе си и оформят шарката със самото си съществуване, но колелото в плита вирен в поплатен сплит, отколкото живота на други хора. Където и да отидете и каквото и да направите, докато колелото не реши друго яче, вие ще. Престани, изрева Мат. Играчите на Зарове вдигнаха глави и той им хвърли гневен поглед, принуждавайки ги да се върнат към играта си. Извинявай, Мат, изгъднало ял. Знам, че приказвам много, но не исках да... Не, аз повече не оставам тук. Мат вдигна поглед към гредите на тавана. При тази голяма огерска уста и този глупак, чиято глава е толкова голяма, че и шапка не можеш да сложиш на нея. Тръгваш ли с мен, Перин? Перин въздъхна и хвърли поглед към Ранд, след което кимна. Ранд ги изгледа как си тръгват. Буца беше заседнала в гърлото му. Трябва да замина сам. Светлината да ми е на помощ, трябва да го направя. Луиал също се беше загледал към тях и веждите му бяха клюмнали огрижено. Ран придаде още грубост на гласа си. А ти какво чакаш? Хайде, заминавай с тях. Не разбирам защо още се мутаеш тук. Нямам полза от теб, щом не знаеш изход. Махай се, върви да си търсиш дърветата и скъпите на сърцето ти да брави, ако още не са ги посекли всичките и най-добре ще е, ако са го направили. Очите на Лоял, големи, колкото чаши, отначало се изпълниха с почуда, примесена с обида, но после бавно се присвиха в смътно подобие на гняв. Ранд не можа да повярва. В някой от старите сказания се споменаваше, че Огиер могат да се разгневят, макар никога да не се оточняваше как точно става това. Но Ранд никога не беше срещал по-кротко същество от Лоял. «Щом така желаеш, Ранд Алтор?» Отвърна Лоял. Поклони му се сдържано и последва Мат и Перин. Ранд опря гръб в пълните с зърно чували. Е, прозвуча тъничкият гласец в главата му, най-сетне го постигна, нали? Длъжен бях, отвърна той на гласа. За тях ще е опасно да са около мен. Кръв и пепел в един момент ще полудея и. Не, не, няма да го допусна. Няма повече да използвам силата и тогава няма и да полудея. И... но не мога да рискувам. Не мога, разбираш ли? Но гласът му се изсмя горчиво. Усети, че комарджиите са извърнали глави към него. Шиенарците, независимо от класата, към която принадлежаха, почти винаги бяха очтиви и се отнасяха възпитано дори към кръвните си врагове. Алгиер никога не бяха били врагове на Шиенар. Комарджиите го гледаха потресени. Лицата им бяха безизразни, но очите им казваха, че е съгрешил. Част от съзнанието му признаваше, че са прави и осъдителните им погледи само задълбочаваха чувството за вина. Само го гледаха, но докато се измъкваше от склада, имаше чувството, че ще го подгонят. Той продължи да обикаля на посоки и складовете, търсейки някакво скривалище, където да се спотаи, докато не разрешат отново движението през портите на цитаделата. Тогава можеше да се скрие под чувалите и щагите в някоя кола, караща провизии. Стига да не претърсваха излизащите коли. Стига да не претърсеха складовете и цялата крепост заради него. С усилие си наложи да не мисли повече за това и продължи да търси безопасно убежище. Но навсякъде, където се озоваваше, в някоя дупка сред чували с зърно, в някоя тясна пътечка покрай стена, отрупана с бъчви вино, или в някой изоставен склад с празни кафези и смътни сенки навсякъде си представяше колко лесно могат да го намерят онези, които биха тръгнали да го търсят. Можеше да си представи и невидимия преследвач, каквото и да представляваше той, който също така можеше да го спипа. Затова продължи да обикаля и търси жаден, прашен, с коса, покрита с паежини. По едно време се озова в смътно осветен коридор, по който бавно крачеше Егвин, спирайки се, за да надникне в складовете, покрай които минаваше. Тъмната и коса, спускаща се до кръста, бе привързана с червена лентичка, а роклята й бе сива и според шиенарския обичай, извезана с червено. Що мя зърна, го обзе още по-голяма мъка и чувство на загуба, отколкото докато напъждаше мат, перин и лоял. Беше израснал с мисълта, че един ден ще се ожени за егвин. И двамата си го мислеха. Но сега тя подскочи, когато Ранд внезапно изникна пред нея и шумно си поедах но единственото, което отрони, беше «Аха, ето къде си бил!» Мат и Перин ми разказаха какво си направил. Също и лоял. Разбирам какво целиш, Ранд, и мога да ти кажа, че е доста глупаво. Тя скръсти ръце пред гърдите си и големите и тъмни очи го приковаха с неизказан укор. За пореден път той се зачуди как така успява да го гледа отгоре надолу. Винаги успяваше да го постигне, щом реши въпреки че стигаше едва до раменете му и при това беше с цели две години по-малка от него. Добре, отвърна той. Разпуснатата й коса неочаквано го ядоса. Преди да напусне две реки не беше виждал пълнолетна жена, която да не е прибрала косата си на плитка. Там всяка девойка очакваше с нетърпение женския кръг на селото да й каже, че вече е достатъчно пораснала, за да има право да сплете косата си. Егвиин определено беше навършила пълнолетие. А виж, тук си беше разпуснала косата, вързана само с една лентичка. Аз искам да се върна в Емондово поле, а не мога, докато тя бърза да забрави всичко, свързано с дома, ти също се махай и ме остави на мира. Един прост овчар не може повече да ти бъде компания. Тук вече има достатъчно АС-седай, с които да се мотаеш. И не казвай на никоя от тях, че си ме видяла. За мен са дошли и не бих искал точно ти да им помогнеш да ме хванат бузите й изведнъж поруменяха. Нима смяташ, че аз, той обърна гръб и понечи да се отдалечи, но тя извика, хвърли се към него и го повали. Двамата се стовариха на каменния пот, дисагите и вързопите на рант отхвърчаха в страни. Младежът изпъшка, когато се удари в плочите и дръжката на меча се заби в ребрата му, и отново изпъшка, когато момичето се надигна и седна на гърба му, все едно, че беше стол. Майка ми, заяви тя, винаги ми е казвала, че най-добрият начин да се научиш да се справяш с мъжете е като се научиш да яздиш муле. Казваше, че в повечето случаи мозъкът ви не е повече от този на мулето. Дори то понякога било по-умно. Той вдигна глава и се извърна през рамо. Слез от мен, Егвин. Махни се веднага. Егвин, ако не слезеш, той заплашително сниши глас. Ще съжаляваш. Ти поне знаеш какво съм. За да изглежда по-убедителен, Придаде зловещ, блясък на очите си. Егвин и сумтя пренебрежително. Не би го направил, дори и да можеше. Ти не би могъл да нараниш никого, но и без друго не можеш. Знам че не можеш да преливаш единствената сила, когато сам си поискаш. Това просто ти се случва и не можеш да го контролираш, тъй че не можеш да направиш нищо, нито на мен, нито на някой друг. Докато аз от своя страна се обучавам при Моарейн. Тъй, че ако не се вслушаш в здравия разум, Ран Талтор, като нищо мога да ти подпаля гащите. Поне това мога да направя. Продължавай да се държиш по същия начин и ще видиш дали не мога. Изведнъж, само за миг, най-близкият до нея факел лумна в яростен пламък, и тя ахна, зяпвайки изумена към него. Той се изви, сграбчи ръката и смъкна я от гърба си и я избута да седне до стената. Егвин заразтрива ръката си. Така, значи наистина би го направила, попита той, досано. Играеш си глупаво с неща, които не разбираш. Можеш и двама ни да изгориш на въглени. Мъже, когато нямате какво да възразите, или бягате, или прибягвате до сила. И е по-спокойно. Кой кого събори? Кой на чий гръб седна? При това ме заплаши. Опита се, опита се. Да, той вдигна ръце. Не, не ме заплаши. Ти просто винаги го правиш. Всеки път, когато разбереш, че спорът ни не върви в твоя полза, сменяш темата. Този път няма да мине. Но аз не споря с теб, отвърна тя кротко. И не сменям темата. Какво толкова криеш, освен че искаш да избягаш? И след като се скриеш, наистина ще избягаш. И защо трябваше да обиждаш Мат, Перин и Лоял? Както и мен. Знам защо. Страх те е, че някой може да пострада, ако е край теб ако не правиш това, което не бива да правиш, никой няма да пострада. Цялото това бягане и криене и тези удари, които нанасяш, са ненужни. И защо Амирлинския трон или която и да е друга Айес Седай, с изключение на Муарейн, изобщо би трябвало да знае за твоето съществуване? Той я изгледа мълчаливо. Колкото повече време прекарваше с Муарейн и Нинив, толкова повече освояваше от характера им, особено когато сама го искаше. Понякога те двете, Айес Седай и Премъдрата, много си приличаха. Отчуждени и всичко разбиращи. Смущаващо беше, когато това чувство му го внушаваше Егвин. Най-сетне той се насили и й каза това, което беше чул от устата на Лан. Какво друго би могъл да има предвид? Тя се намръщи. Моарейн знае за теб, но не е направила нищо. Защо трябва сега да го прави? Но ако Лан... Все още намръщена, тя вдигна глава и срещна очите му. Складовете са първото място, където биха те потърсили. Ако изобщо тръгнат да те търсят, докато разберем дали те търсят, трябва да те скрием някъде, където не биха и помислили да те потърсят. Сетих се. Тъмницата. Тъмницата ли? Не в килия, глупчо. Понякога слизам там вечер, за да посетя Падан Фейн. Нинив също го прави. Никой няма да го приеме за кой знае колко странно ако днес сляза по-рано. Всъщност, докато всички се суетят около Амирлин, никой няма изобщо да ни забележи. Но no Муарейн, тя не слиза в подземията да разпитва господин Фейн. На нея и говорят. При това не го е викала от седмици. Повярвай ми, там ще е най-безопасно. Той все пак се поколеба. Падан Фейн. Добре де, ти защо посещаваш амбуланта? Той е мраколюбец, сам си го призна, при това много опасен. Да ме изгори дано, Егвиин, нали тък му той докара тролоците в Емондово поле. Хрътка на тъмния, сам се нарече така, при това душеше последите ми от зимната вечер насам. Но Ранд сега, той е зад железни решетки и е напълно безопасен. Този път тя се поколеба и го погледна почти умолително. Ранд, той е идвал с фургона си в две реки всяка пролет още преди да се родя. Познава всички познати на мен хора всички места. Странно. Но колкото повече стои затворен, толкова по-спокоен става. Като че ли така се освобождава от властта на тъмния. Отново започна да се смее както по-рано и да разказва забавни истории за хората от Емондово поле. А понякога и за други места, които никога не съм виждала. Понякога се държи почти като стария падан. Просто ми харесва от време на време да си поговоря с някого за дома. След като аз самият те отбягвам, помисли си той. И след като Перин отбягва всички, а Мат прекарва времето си в комърджийство и непрекъснати голяи. Какво пък, въздъхна той, след като Муарейн смята, че е безопасно за теб, би трябвало да е безопасно и за мен. Но не е необходимо и ти да се замесваш в това. Егвиин се изправи и започна съсредоточено да чисти роклята си от пръхта, избягвайки погледа му. Моарейн каза ли ти, че е безопасно? Егвин. Моарейн седай, никога не ми е казвала, че не мога да посещавам господин Фейн. Отвърна тя предпазливо. Той се втренчи в нея и викна. Ти изобщо не си я питала. Тя не знае. Егвин. Това е глупаво. Падан Фейн е мраколюбец и е опасен. Той е затворен в килия. Отвърна тя упорито. А и аз не съм влъжна да искам разрешение от Моарейн за всяко свое действие. Не смяташ ли, че е малко късно точно ти да се интересуваш какво смята една АЕС седай? Е какво, идваш ли? Мога да намеря пътя към тъмницата и без теб. Те търсят мен? Или ще започнат да ме търсят? И ще стане лошо, ако разберат, че ми помагаш. Без мен, прекъсна го тя сурово. Ти ще се препъваш в собствените си крака? докато сам не паднеш в скута на Амирлинския трон, след което ще се оплетеш в собствените си думи и накрая сам ще си признаеш всичко. Кръв и пепел у дома би трябвало да те вземат в женския кръг. Ако всички мъже бяхме толкова смотани и безпомощни, колкото си мислиш, никога нямаше да. Нима смяташ да стърчиш тук и да дърдориш, докато те намерят, вземи си нещата, Ранд, и тръгвай с мен. Без да дочака отговор, тя му обърна гръб, и енергично закрачи по коридора. Той изпъшка, но вдигна дисагите и вързопите и макар и неохотно тръгна след нея. По задните коридори, през които тя го превеждаше, се мяркаха малко хора. Но на ранд му се струваше, че всички му обръщат специално внимание. Не просто внимание към човек, натоварил се с багаж за път, но лично към него, към Ранд Алтор, знаеше, че е само въображението му. Поне се надяваше да е така. Но въпреки това не се успокои, дори когато спряха сред един проход дълбоко под цитаделата, пред висока врата, обкована като всички други с желязо, с малка желязна решетка по средата, под която висеше метална хлопка. През решетката Ранд можа да види само голи стени и двама стражи с опашки на главите седнали край една маса с фенер върху нея. Единият от мъжете точеше към аз дълги отсечени удари на бруса. Ударите му не секнаха дори след като Егвин почука с хлопката по решетката. Другият, с равнодушно и намусено лице, вдигна очи към вратата, сякаш размисляйки за нещо, след което се надигна мудно и се приближи до вратата. Беше нисък и набит, главата му едва стигаше до решетката. Какво искате? А, пак ли си ти, момиче? дошла си да видиш своя мраколюбец. А този кой е? Мъжът не посегна да отвори вратата. Мой приятел, Чанго, той също иска да види господин Фейн. Мъжът огледа Ранд и горната му устна се вдигна, оголвайки зъбите му. Според Ранд това едва ли можеше да мине за усмивка. Какво пък? Отвърна Чанго. Какво пък? Висок си, а? Висок. И си твърде добре облечен за твоя вид. Някой те е хванал млад в източните блата, и е направил от зверчето човек, а той дръпна мандалата и отвори вратата. Е, влизайте, ако ще влизате. Тонът му стана насмешлив. Наведи си главата, ако не искаш да се удариш, милорд. Нямаше опасност от такова нещо. Вратата беше достатъчно висока, за да може и лоял да мине през нея. Ран последва на мръщен чудейки се дали този чанго може да представлява някаква заплаха. Беше първият груп шиенарец, когато срещаше дори Масема не беше груб, просто се държеше студено. Но особнякът само затръщна вратата, залости я отново и притича до рафтовете от другата страна на масата, за да вдигне един от поставените там фенери. Другият изобщо не вдигна поглед, дори не престана да точи ножа си. Помещението беше празно с изключение на масата, пейките и рафтовете, с покрит със слама пот. Друга обкована с желязо врата водеше навътре. Ще ви трябва светлина, нали? каза Чанго. Там вътре, с вашия приятел мраколюбец. Той се разсмя дрезгаво и запали фенера. Той ви очаква. Човекът връчи фенера на Егвин и отвори вътрешната врата едва ли не нетърпеливо. Очаква ви, ей там, в мрака. Ранд се спря неуверено пред възцарилата се чернота, но Егвин го хвана за ръкава и го задърпа навътре. Вратата се затръшна, като за малко щеше да го удари по петите. Лостовете изштракаха. Единствената светлина вече строеше от фенера, малко светло петно сред непрогледния мрак. Ти сигурна ли си, че ще ни пусне да излезем? Попита я той плахо. Мъжът изобщо не беше си направил труд да погледне към меча или лъка му, нито попита какво има във вързопите му. Не съм много добри пазачи. Можеше да сме дошли да освободим Фейн, а него изобщо не го интересува. Познават ме достатъчно добре. Отвърна му тя, но гласът и също бе изпълнен с тревога. От ден на ден стават все по-лоши. Всички пазачи тук, по-мнителни и по-намръщени. Когато дойдох за първи път, Чанго се шегуваше, а Нидал напоследък изобщо не говори. Но предполагам, че работата тук просто ги потиска. А може би просто си въобразявам. Тук и аз съм потисната. Но въпреки думите си, тя уверено го поведе сред мрака. Ръката му стисна дръжката на меча бледата светлина на фенера им разкри един широк коридор с дебели железни решетки от двете страни, преграждащи клетки с каменни стени. Само в две от клетките, покрай които минаха, имаше затворници. Седяха на тесните си нарове и когато светлината ги достигна, заслониха очи, поглеждайки гневно през пръсти. Гневно, така по нему се стори на Ранд, макар лицата им да бяха скрити. Очите им проблясваха на светлината на фенера. Този там е побойник и скандалджия. Промърмори Егвин, сочейки първия, космат на въсен тип. Последния път потрушил дневната на един хан и наранил сумати хора. Другият затворник беше облечен в извезано с златни нишки сетре, с широки ръкави и с ниски, лъснати бутуши. А този се опитал да напусне града, без да плати сметката си в хана. При тези думи тя и сум, тя високо. Баща й беше ханджия и същевременно кмет на Емондово поле и без да плати задълженията си на цял куп дюкенджи и търговци. Двамата мъже изръмжаха гърлено ругатни, каквито Ранд беше чувал само от устата на охранниците на търговците в две реки. И те от ден на ден стават все по-лоши. Промълви тя и закрачи бързо напред. Стигнаха до килията на падан Фейн, в самия край на тъмницата. Фейн седеше на нара, надвесен напред, като че ли наистина ги очакваше, точно както им беше казал Чангу. Беше кокалест мъж, с остър поглед, с дълги ръце и голям нос. И изглеждаше още по-измършавял, отколкото си го спомняше Ранд. Мършавостта му не бе от тъмницата. Тук се хранеха със същата храна, с която и слугите. И дори най-лошият престъпник не бе лишаван от храна но тази измършавялост бе от това, което беше сторил преди да се озове в Фал Дара. Гледката на стария, познат събуди Урант спомени, без които спокойно можеше да мине. Фейн на капрата на големия, амбулански фургон, чието колелета тропат по коларския мост, пристигащ в Емондово поле в зимната нощ. И в същата тази зимна нощ дойдоха тролоците, за да избиват, да палят и търсят. Да търсят трима млади мъже, по думите на Муарейн да търсят мен, стига да знаеха кой съм и да използват Фейн като хрътка, при появата на Егвин Фейн се изправи, без да засланя очи, дори не примигна на светлината. Усмихна и се с усмивка, която съвсем бегло докосна устните му и вдигна очи над главата й. Взря се право към Ранд, скрит в чернотата зад светлото петно и посочи с пръст към него. Усещам, че си тук и се криеш, Ранд Алтор, почти изграчи той но не можеш да се скриеш, не и от мен, нито от тях. Смяташе, че се е свършило, нали? Но битката не е приключила, Ранд Алтор. Те идват за мен, идват и за теб, и войната продължава. Дали ще живееш или ще умреш, тази война за теб никога няма да свърши. Никога. Изведнъж той заговори напевно, унесено. Денят ще дойде скоро и волни ще смение. Дори и ти, дори и аз, денят ще дойде скоро и мъртви ще сме ние. Ти сигурно, но не и аз. Ръката му падна и той вдигна престорено очи към мрака. Остата му се изкриви в усмивка и той се изкикоти гърлено, като че ли това, което само той виждаше, беше твърде забавно. Мордет знае повече от теб и мен. Мордет знае всичко. Егвин неволно отстъпи назад и се опря в ранд, светлото петно отстъпи с нея. Мрак обгърна амбуланта, но двамата продължаваха да чуват зловещия му кикот. Макар да не виждаше повече Фейн, Ранд беше сигурен, че все така се взира в нищото. Той потръпна и пръстите му, стиснали дръжката на меча, се отпуснаха. Светлина промълви хрипливо младежът. За него ли казваш, че е станал такъв, какъвто си беше? Понякога е по-добре. А понякога, по-зле. Гласът на Егвиин трепереше. Този път е по-зле, по-зле от всякога чудя се в какво ли се е втренчил. Той просто е луд и в каменния таван в тъмното. Ако не беше камъкът, щеше да гледа право към женските отделения, където е Муарейн. И където са покоите на Амирлинския трон, той отново потръпна. Просто е луд. Това не беше добро хрумване, Ранд. Тя го дръпна на страна и сниши глас, сякаш се боеше да не би Фейн да я подслуша. Кикотът на амбуланта ги догони. Дори и да не ни потърсят тук, не бих могла да остана край него в това състояние, а не мисля, че и ти би могъл. Днес в него има нещо такова, че тя притеснено си поедах. Има едно друго място, още по-безопасно от това. Не ти го споменах преди, защото тук е по-лесно да се влезе, но те никога не биха претърсвали в женските покои. Никога. В женските, Егвин, Фейн може да е луд, но ти си още по-луда. Не можеш да се скриеш от осите в собственото им гнездо. Може ли да има по-подходящо място? Коя е единствената част в цитаделата, където никой мъж не може да влезе без женска покана? Дори и самият лорд Агелмар, кое е единственото място, където на никого не би му хрумнало да търси един мъж, а кое е единственото място в цитаделата, което гъмжилта е седай, това е същинска лудост, Егвин. Тя посочи вързопите му и заговори така, сякаш всичко вече беше решено трябва просто да си увиеш меча и да си изгърбиш под плаща. Все едно, че ми носиш багажа. Сигурно няма да е трудно да си намериш някое опърпано сетре и по-стара риза. Но ще трябва да се попрегърбиш. Казах ти вече, няма да го направя. Щом държиш да си опорит като муле, трябва да се възползваш от правото си да се направиш на товарното ми животно. Освен ако не предпочиташ да останеш тук с него. Тихият кикот на Фейн отекна към тях в мрака. Битката не е свършила Ранд Алтор. Мордет знае. По-лесно щеше да ми е да скоча през стената. Промърмори Ранд. Но въпреки това развърза вързопите си и ови меча, лъка и колчана, приемайки предложението й. Фейн се изсмя зад гърба им. Никога няма да свърши. Алтор. Никога. Глава 4. Призоваване. Сама в покоите си в женското отделение на цитаделата, Морейн нагласи на раменете си шала с бродирани виещи се лози и гроздове и се огледа в стенното огледало срещу вратата. Когато беше сърдита, големите и черни очи изглеждаха остри като на ястреб, сега като че ли щяха да разчупят по сребреното стъкло. Това, че шалът се оказа в дисагите й, когато пристигна в фал дара, бе въпрос на случайност. С пламъка на тар валон в средата, падащ по гърба на тази, която го носи, и дългите ресни с цвят, показващ коя е нейната аджа, ресните на Муарейн бяха сини като утринно небе, Шаловете рядко се носеха извън Тарвалон, а дори и там си ги намятаха само в бялата кула. Малко поводи в Тарвалон, с изключение на събрание на съвета на кулата, изискваха носенето на шаловете, а извън блестящите стени видът на пламъка би накарал твърде много хора да побягнат в паника или да предизвикат намесата на чедата на светлината. Стрелата на някой бял плащ можеше да се окаже за една АЕС Седай толкова фатална колкото за всеки друг човек. А и чедата бяха твърде коварни, за да позволят на АС Седай да види стрелеца преди стрелата да улучи. Моарейн определено не беше очаквала, че ще й се наложи да носи шала си извън Тарбалон, но в една аудиенция при Амирлин трябваше да се спазят известни формалности. Моарейн беше крехка и съвсем не висока, а незастаряващата гладкост на бузите и, присъща за всяка АС Седай, я правеше младолика, но притежаваше власт на грациозност и обаятелно спокойствие, с което покоряваше всички околни. Поведението й имаше корени в кралското и потекло от Кайриен, а дългогодишното и битие на Ес седай само бе укрепило царствената й осанка. Но въпреки всичко днес, спокойствието й беше само външно. Сигурно има сериозни поводи за тревога, иначе нямаше да пристигне лично. Помисли си, тя може би за десети път. Но зад това се криеха още хиляди въпроси. Какви ли са тези поводи, и кои ли е избрала за свои придружителки? Защо е дошла тук? Защо точно сега? Точно сега грешки не трябва да се допускат. Пръстенът с великата змия на дясната й ръка, проблесна леко, когато тя докосна тънката златна веришка, пристегнала тъмната й коса, спускаща се на вълни по раменете й. На веришката над челото й висеше малък яркосин камък. Мнозина в Тарвалон знаеха за малките хитрости, които можеше да прилага с помощта на този камък. Който и помагаше да се съсредоточи. Не беше нищо повече от малко, изящно полирано кристалче, което като момиче беше използвала в първите си уроци, без никой да я е напътства. Като момиче бе запомнила приказките за Ангрел и за още по-мощния онези легендарни реликви от приказния век, позволяващи на ЕС седай да преливат повече от единствената сила, с която иначе не биха се справили безопасно без помощ помнеше ги и бе решила, че нещо такова е необходимо за съсредоточаване на вниманието, за да може изобщо да прелива. Сестрите и в Валон знаеха за някои от хитрините й, и я подозираха и за други, включително и такива, които изобщо не съществуваха и понякога я бяха изумявали, когато чуеше в какво точно я подозират. Нещата, които умееше да прави с помощта на камъчето, бяха най-обикновени, макар и полезни понякога. Неща, които можеха да хрумнат само на едно дете но ако Амирлин бе придружена от неподходящи жени, кристалът можеше да ги извади от равновесие само заради слуховете. На вратата на стаята и се почука рязко и настоятелно. Никой шиенарец не би почукал по този начин на чиято и да е врата, най-малко на нейната. Тя продължи да се гледа в огледалото, а после очите й се обърнаха към вратата, скрили всяка мисъл за тъмните си дълбини. Ръката й напипа меката кожена кесия на колана й каквито и неприятности да се е принудили да напусне Тарвалон, мигом ще ги забрави, когато я известия за тази неприятност, последва второ почукване, още под енергично от първото, и тя спокойно прекоси стаята, отвори вратата и се усмихна сърдечно на двете жени, дошли да я съпроводят. Познаваше ги и двете. Тъмнокосата Аная с обрамчения с сини ресни шал на раменете и русата Лиандрин с червени ресни. Лиандрин не е само младолика на вид, но наистина млада и красива, с кукленско личице и малки капризни устни, бе вдигнала ръка, за да почука отново. Тъмните й вежди и още по-тъмните й очи рязко контрастираха на медните кадрици, галещи раменете й, но това съчетание не беше необичайно за Тарабон. И двете жени бяха по-високи от Муарейн. Прямото невъзмутимо лице на Аная се разчупи в усмивка, когато Муарейн отвори. Усмивката й беше единственото, което можеше да й придаде известен чар, но и тя беше достатъчна, когато Аная се усмихнеше, всички около нея се чувстваха спокойни, уверени и удостоени с внимание. Светлината да те освети, Муарейн, радвам се, че те виждам. Добре ли си? Толкова време мина. По-леко е на сърцето ми с твоето присъствие, Аная. Това си беше самата истина. За нея бе успокояващо да знае, че сред дошлите в фал, Дара, Ая Седай, има поне една нейна приятелка. Светлината да те освети, Лиандрин стисна устни и нервно придърпа шала си. А Мирлинския трон те призовава да се явиш пред нея, сестро. Гласът и бе леко сърдит и хладен. Не специално към Муарейн, във всеки случай, не само към нея. Лиандрин винаги говореше така, сякаше недоволна от нещо. Намръщена, тя се опита да надникне в стаята над раменете на Муарейн. В тази стая има прегради. Не можем да влезем. Защо трябва да се преграждаш срещу сестрите си, срещу всички? Отвърна спокойно Моарейн. Мнозина от прислужничките проявяват любопитство към майя седай и не бих искала да се мутаят из стаята ми, когато ме няма. До този момент нямах основание да правя разлика. Тя леко затвори вратата след себе си и трите останаха в коридора. Е, тръгваме ли? Не бива да караме, а Мирлин да чака. Тя се запъти по коридора, придружена от бърборещата до нея Аная. Лиандрин се задържа за миг край вратата, като че ли се чудеше какво ли се крие там, след което ги догони. Застана от другата страна на Муарейн и закрачи сковано, все едно, че я охраняваше. Аная просто вървеше до нея като добра спътница. Пантофите им стъпваха почти безшумно по дебелите килими с прости шарки, послани на пода. Жени в ливреи се спираха на пътя им, удостоявайки ги с дълбок реверанс, много по-раболепен дори отколкото пред самия владетел на Фалдара. Айес Седай, при това три наведнъж, и самият Амирлински трон в цитаделата. Това бе по-висока чест, отколкото която и да е жена тук, би могла да очаква през целия си живот. По коридора се мяркаха и жени от благородни фамилии, и те също ги удостояваха с дълбок поклон. Нещо, което почти сигурно не биха сторили пред лорд Тагелмар. Муарейн, Яна им се усмихваха и леко им кимаха в знак на благодарност, както на слугините, така и на знатните дами. Лиандрин не обръщаше никакво внимание нито на едните, нито на другите. Тук, разбира се, имаше само жени и никакви мъже. Нито един шиянарец над 10 годишна възраст не можеше да проникне в женските отделения без позволение или изрична покана, макар по коридорите да притичваха играещи си момченца. Те малко тромаво прегъваха коляно, докато сестричките им зачитаха трите жени с дълбок реверанс. От време на време Аная се усмихваше сърдечно и погалваше в движение някоя къдрава детска главица. Този път Муарейн, заговори Аная, дълго време те нямаше в Тарвалон. Твърде дълго. Липсваше на Тарвалон. Липсваше на сестрите си. Имаха нужда от теб и в бялата кула. Някой от нас трябва да работят и по широкия свят, отвърна кротко Муарейн ще оставя съвета на кулата за теб, Паная. Все пак вие в Тарвалон научавате много повече за това, което става по света, отколкото аз. Много често ми се изплъзва това, което става в местата, където съм била вчерашния ден. Какви са последните новини? Нови трима лъжедракони. Намеси се среди Толиандрин. Лъжедракони опустошават земята в Салдея, Моранди и Тир, а вие, сините, само се усмихвате и си говорите за дреболии, и се мъчите да се държите за миналото. Аная повдигна вежди и Лиандрин затвори устата си с неудобрително сумтене. Трима промълви замислено Муарейн. Замиг очите и просветнаха, но тя побърза да го прикрие. Трима в последните две години. А сега нови Трима наведнъж. Ще се справим с тях, както се справихме и с предишните. С тази мъжка с ган, плюс тълпата непрокопсаници, които винаги са готови да ги последват. Моарейн почти се развесели от обедеността на Лиандрин. Почти. Твърде добре знаеше какви са реалностите, твърде ясна сметка си даваше за възможностите. Нима само няколко месеца са ви били достатъчно, за да забравите, сестро. Последният лъжедракон едва не разкъса Гялдан преди неговата армия, непрокопсаници или не, да бъде разбита. Да, Логаин вече е в Тарвалон, опитомен и безопасен. Надявам се, но някои от сестрите ни загинаха, докато бъде надвид. Дори и една наша загинала сестра е недопустима загуба, а загубите ни в Гиалден бяха много по-тежки. Два мината преди Логаин не можеха да преливат, но въпреки това народите на Кандор и Арат Доман пострадаха страшно. Опожарени села и твърде много мъже загинали в битките. Дали светът ще може лесно да се справи с цели трима наведнъж? Колцина ще се стекат под знамената им, Никога не са липсвали последователи за всеки пореден мъж, обявил се за преродения дракон. Колко ли ще се разраснат войните този път, не е чак толкова трагично, отвърна Аная. Доколкото знаем, само този в Салдея може да прелива. Не е разполагал с достатъчно време, за да привлече много последователи, а сестрите ни би трябвало вече да са там и да се справят с него. Жителите на Тир притискат техния лъже дракон, и следовниците му сред тресавищата на Хаден Мърк, а онзи в Моранди вече е в окови. Тя се изсмя, искрено удивена. Представи си само, тъкмо Морандците да се справят най-лесно от всички народи с техния. Попиташ ли ги, дори няма да се нарекат моранци, а алюгардци и нишлинци или поданици на Еди, кой си лорд и Еди, коя си лейди. Но при всичките си опасения, че някой от съседите им може да използва повода да ги завладее, моранците скочиха като един срещу своя лъже дракон, веднага щом дръзна да си отвори устата и да се самообяви. И все пак, отрони му Арейн. Цели трима наведнъж съвсем не са за пренебрегване. Може ли някоя от сестрите да направи прорицание? Вероятността за това бе твърде нищожна. Малко Айес Седай от векове сам бяха проявявали тази страна от дарбата, така че тя не се изненада, когато Аная поклати глава. И не само, че не се изненада, а и изпита известно облегчение. На пресечката на коридора срещнаха лейди Амалиса. Тя ги удостои с дълбок поклон и разпери широко бледозелените си поли. Чест и слава на Тарвалон, промърмори почтително знатната дама. Чест и слава на Айес Седай, сестрата на владетеля на Фал, дара заслужаваше нещо повече от бегло кимване. Муарейн хвана Амалиса за ръцете и я изправи. Честа е наша, Амалиса. Стани, сестро. Амалиса се изправи с изящество, лицето й се бе изчервило. Тя само беше посещавала Тарвалон и да я нарече една А.С. Седай сестра, беше зашеметяващо дори за дама от нейния ранг. Беше нисичка, на средна възраст, с матовата хубост на зряла жена. Аленото, избило на бузите и я правеше още по-красива. С твърде висока чест, ме удостояваш, Моарейн Седай. Моарейн се усмихна. Нима не се познаваме отдавна, Амалиса? Нима трябва да те наричам Милейди Амалиса, като че ли не сме пили толкова пъти чай заедно? Не, разбира се. Амалиса също се усмихна. Силата и решимостта, изписани на лицето на брати, присъстваха и на нейното, въпреки меките черти на гладката и брадичка. Мнозина твърдяха, че колкото и силен и прославен боец да е Гелмар, сестра му не му отстъпва по твърдост и решителност. Но в присъствието на Амирлинския трон. Когато крал Изар посещава Фалдара, насаме го наричам Магамис, чичко, както когато бях дете, и той ме носеше на раменете си. Но пред обществото нещата са по-различни. Аная цъкна с език. Понякога официалността е наложителна, но хората често прекаляват с нея. Моля, наричайте ме Аная, а аз ще ви наричам Амалиса, ако позволите. С крайчеца на окото си в дъното на страничния коридор Муарейн мерна Егвиен, която бързо се скри зад ъгъла. Изгърбен силует в кожено сетре, с приведена глава и ръце, стиснали вързопи, я следваше по петите. Муарейн си позволи бегла усмивка и тутък си я прикри. Ако момичето проявява толкова инициатива и втарва Лон, помисли си лукаво тя, един ден със сигурност ще седне на амирлинския трон. Ако изобщо остане трон, на който да се сяда, разбира се, когато отново обърна внимание на спътничките си, говореше Лиандрин. А аз с удоволствие бих приела възможността да науча повече за страната ви. На лицето й се беше изписала открита, почти момичешка усмивка, и гласът звучеше приятелски. Амали се ги канеше да разгледат личната й градина, и Лиандрин прие радушно. Лиандрин завързваше малко приятелства, при това никога извън кръга на червената аджа. Определено никога извън Айс е, седай Та тя по-скоро би се сприятелила с мъж или стролог. Моарейн дори не беше сигурна дали Лиандрин прави разлика между мъжете и тролоците. Не беше сигурна дали изобщо някой от червената аджа прави такава разлика. А най обясни че в момента трябва да се явят пред Амирлинския трон. Разбира се, отвърна Малиса. Светлината да я освети и създателят да я закриля тогава нека да е по-късно. И се поклони след отдалечаващите се жени. Моарейн погледна крадешком Лиандрин. Меднокосата Аес седа и гледаше право пред себе си. Стиснала замислено розовите си устни. Изглежда, беше забравила за Моарейн, както и за Аная. Какво ли замисля? Аная като че ли не забелязваше нищо необичайно, но тя изглежда. Винаги се умяваше да възприема хората едновременно такива, каквито наистина са, и такива, каквито искат да ги приемат другите. Моарейн винаги се удивляваше на това нейно неприкрито и естествено поведение в бялата кула, но подволичните сестри възприемаха нейната откритост и откровеност като проява на коварство. И винаги губеха душевното си равновесие, когато за пореден път се окажеше, че тя има предвид точно това, което говори, и говори точно това, което мисли. Също така притежаваше способност да прониква в сърцевината на нещата и да приема това, което разбира. Сега шеговито приключи с описанието на новините по света. Вестите от Андор са и добри, и лоши. Уличните вълнения в Кемлин заглъхнаха с настъпването на пролета, но все още се ширят приказки, твърде много приказки срещу кралицата и също срещу Тар Валон, заради дългата зима. Моргейс държи трона по-неуверено от миналата година, но все още го държи и ще го държи, докато Гарет Брин е капитан генерал на кралската гвардия. А Лейди Елейн, щерката наследница, и брат и Лорд Гавин, пристигнаха в безопасност в Тарвалон. В бялата кула се бяха появили опасения, че традицията ще се наруши. Не и докато Моргейс има дух в тялото си, каза му Арейн. Лиандрин едва забележимо потръпна сякаш се беше събудила от сън. Да се молим само да ной остане дух, свитата на щерката наследница бе преследвана чак до река Еринин от чедата на светлината. До самите мостове към Тарвалон. Мнозина от тях все още са настани извън стените на Кемлин и изчакват поредната интрига, а самият Кемлин е пълен с техни съгледвачи. Може би е крайно време Моргейс да стане малко по-предпазлива. Въздъхна Аная с всеки нов ден светът става все по-опасен, дори за една кралица. Най-вече за една кралица. Тя винаги е била твърдоглава. глава. Спомням си, когато пристигна в Тарвалон, като момиче. Не притежаваше достатъчно дарба, за да стане сестра, и това много я е огорчи. Понякога ми се струва, че тъкмо заради това тласка дъщеря си по този път, въпреки избора на самото момиче. Моарейн и сумтя пренебрежително. Елей неродена с искрата в нея, и това не е въпрос на избор. Моргейс не би рискувала да остави момичето да умре поради липса на обучение, дори всичките бели плащове от амадиция да вдигнат стан около Кемлин. Тя би заповядала на Гарет Брин и на Кралската гвардия да пробият път за тях до Тарвалон. А Гарет Брин би го направил, дори да му се наложи да се сражава сам. Но въпреки това, трябва да пазим в дълбока тайна пълния потенциал на момичето. Дали народът на Андор би приел драговолно Елейн да наследи лъвския трон на Мургейс. Ако знае, че кралицата им не просто е обучена в тар, валон според традицията, но че е пълноправна Айс е Седай. В цялата писмена история на човечеството имаше само шепа кралици, които можеха да се нарекат Айс е Седай. А и тези от тях, за които се бе разчувало, бяха съжалявали за това горчиво. Дали да не се заемеше с това? Не, предстояха твърде важни неща, за да помага дори да си позволи да изпита загриженост само за една земя или трон. Какво друго ново, Аная? Сигурно знаеш, че в Иолиан събират участници за великия лов на рога, за пръв път от 400 години. Иолианците твърдят, че наближава денят на последната битка. При тези думи дори веселата Аная потръпна, но продължи без да прекъсва. И рогът на Валир трябва да бъде намерен преди окончателното сражение срещу Сянката там вече се събират мъже от всички земи по света, нетърпеливи да се превърнат в част от легендата, жадни да намерят рога. Моранди и Алтара, разбира се, са настръхнали, смятат, че всичко това е само маскировка за предстоящ поход срещу тях. Сигурно поради тази причина моранците успяха толкова бързо да се справят с техния лъжедракон. Така или иначе, скоро ще се появят много нови разкази, които бардове и веселчуни да добавят към цикъла светлината да благоволи дано това да са само разкази. Предполагам, че не очакват само разкази, каза му Арейн.